ти за това велико време. Благодарим ти. Твоето слово е истина. Благодарим ти, то носи живот, носи изцеление, носи трансформация. Благодарим ти. Славим ти, ти хвала. Благодарим ти. Благодарим ти. Стоим тук на върха на планината. Обляни от Твоя дух, потопени в Твоята слава. Благодарим ти. Благодарим ти за трансформацията на видимия свят. Благодарим ти. Благодарим ти. За всеки един човек. Славим ти, ти хвала. Благословен да си. Благословен да си. Благословен да си. Свят си. Свят си. Свят си. Благодаря ти за действие на Твоите ангели. Благодаря ти. Огнени служители, изпратени за тези, които наследят спасение. Благодарим ти. Нека се помолим малко на езици. Татко, благодарим ти. И се съгласяваме за всички тези предмети, които са тук и които се добавят. Ето, Твоето слово казва, че това, което разрешим или позволим на земята, ще бъде разрешено и позволено на небето. Благодарим ти. Имаме пълно съгласие, Господи. С Твоето Слово, с нашата воля, за всеки един човек, в контактите. Татко, благодарим ти, че Твоите ангели действат сега. Благодарим ти за това, че са стопирани всички атаки на нечестивия в домовете, близки, роднини, всички тези клопки, които слаби места, от които дявол иска да се възползва. Иска да натигне буря. В името на Исус ние заповядваме бурята да утихне. Навсякъде, във всеки дом има мир. Господи, благодарим ти. Ти се грижи за това, което царство, което победи, което сме разтворени. Нашето царство, то побеждава навсякъде. Затова сме тук, затова сме предопределени. Да носим Твоята победа. Благодарим ти. Благодарим ти. Сурава сенте, кирта старада, бахаста, ранде, стура, лесер, дереле, весенте. Благославен персонал на хотела, Господи. Благодарим ти за всеки един. Благодарим, че ти ни помагат. Благодарим ти. Благодарим ти. Че те се изцеляват. Благодарим ти. Благодарим, че те чуват истината. Истината ги прави свободни. Защото ти си определил всеки човек за вечен живот. Татко, благодарим ти. Затова изпрати сина си. И затова изпращаш синовете си. За да носят този живот. Благодарим ти, татко. Благодарим ти. Благодарим ти. Приемаме свърхестествено твоя дух. Божествена информация, божествени инструкции. За хора, за събития, за обстоятелства. И ние решаваме да не ги пренебрегваме, да не се отнасяме лекомислено. Запечатай ги в нашето съзнание, запечатай ги в нашето подсъзнание. Благодарим ти, нека твоята радост в нас да бъде преизобилна. Бъде преизобилна. Татко, благодарим. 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 Сурда вас сенде рада васага дере хесте реде весурда васага рада васага. Нека е така, просто да разтворим ръце и да се прегърнем всички. Амин. Само в духа мога да правим. Прегръщаме се силно. Татко, благодарим ти. Истинска любов да тече. Истинска любов. Благодарим ти. Благодарим ти. Изцеление на душите ни. Емоциите, чувствата, те се покоряват, те затова са създадени, да се покорят на новото творение. Благодарим ти, Господи, благодарим ти. И гръщаме се, и гръщаме се. Радост Божия, радост Божия.
Благодарим Ти. Това е винаги Твоята воля, да благодарим във всичко. Във всичко. Благодарим Ти за нашата държава. Благодарим Ти. Благодарим Ти. Ние виждаме вече с духовници очи, трансформирана тотално по Твоята воля. Славим Ти, Те хвалим, Татко, благодарим. Приемам. Ето виждам как реките на живота текат през всеки ден. През всеки ден. И тези места, където няма, където са сухи, те са, не просто наводняват на поява, те просто са наводняват. Божествено наводнение в сухите места, във всеки ден. Диханието на Бога във вас. Диханието на Бога. Татко, благодарим. Благодарим. Готови сме, Господи. Готови сме. Готови сме. Готови сме. Записвай, Господи. Записвай. Алелуя. Бунда сенде. Всеки един вярващ е стъпал в реката на живота. Всеки един е стъпал в реката. Всички новородени са в реката Исус Христос. Обаче колко дълбоко ще влезем в нея. Татко, благодарим. Ние се оставяме завличина навътре, завличина на дълбокото. Оставяме всеки страх там на сушата. Ти си добрия баща. Ти си този, който няма сянка на промяна. Съвършен. Славим Ти. Просто на залей, Господи. Залей. Благодарим. Алелуя. Амин. Алелуя, благодарим Ти. Виждам Божиите ангели как са застанали с ръце, не крила, ръце. Са големи и са така около вас и ви мятат на всички мята. Ние сме тука, с вас сме. Обичаме, бе. Татко, благодарим Ти. Небето е с нас, братя и сестри. Амин. Исус е цар. Добре. О, можем е така, нали? Обаче ще направим нещо преди това. Седнете. Колко от вас имат неща за записване? Любимия въпрос на Мирослав Гоцава. Кой няма, айде така кажа. Кой няма химикал? Кой има нужда от химикал? Брат, един божествен химикал е тук вече. Трета година памфорова, втора ги носим. Не, този... добре. Амин. Добре. Записвай откровения с него. По цялото мастило, да ни свършва. Алелуя. Добре, брати и сестри. Благодаря за водата. Той на... Моята ли е тази вода? Е на някой? Добре, няма ще благословим. Бени, дай ми вода. Добре, ще говорим за водата, така или иначе. За дървета. За неща, които имаме наоколо. Слава Ти, Господи. Добре. Чувам ли са проводайка? Това бомтиня, не знам как ще го изчистим. Добре, брати и сестри. Събрани сме от различни места, различна степен на разбиране на Божиите истини. Да. И когато имаме такава ситуация, трябва да задължим, пък и във всяка една да подходим от гледна точка на максимална ефективност. Царството мисли от гледна точка на максимална ефективност. А за да работи нашия божествен ум максимално ефективно, Бог така го е създал, да мисли от общото към частното. Така сглобяваме пъзелите. Голямата картина трябва да имаме, за да можем да сложим определените детайли. Големия проблем, който вярващите имат, е, че слагат детайли без да на голямата картина. И не ги слагат къде трябва. И става един хаос, става едно объркано мислене. Когато не работи голямата картина, или едното полукълбо правилно, или другото, се получава това, което в Яков апостола нарича ум с двояки мисли, или колебателен ум. Когато няма синхронизация между двете полукълба. И става объркване. Когато стане объркване, този ум не може да бъде използван от Господ. Добре, как става объркването? По друг начин. Става, когато... Слава на Господ, благодаря много. Става, когато говорим на различни езици. Нека отворим Битие, мисля, че 11 глава.
Да, Битие 11 глава. Това е момент, когато човечеството вече е паднало след грехопадението и се получава така ситуация, че хората искат да построят нещо, което е в тях като желание. И за това желание ще говорим малко по-рано, по-късно. И те го започват този проект. И Бог им казва, какъв е проекта? Само ще намаля музиката вече. А по цялата земя се употребяваше един език и общ говор. Един език и общ говор. Това са били хората в началото, след грехопадението. И си казвали един на друг, ела да направим тухли и да ги изпечем в огъня. Тухли употребяваха вместо камъни, а смола употребяваха вместо кал. Иновации. Сега се връщам, нали, строителство в тези иновации. Така. И какво се случи на там нататък? И казаха, елате да се съградим град, даже кула, чието ръй да стига до небето. И да си спечелим име, да не би да си разпръстим по лицето на цялата земя. Искаха да бъдат заедно, искаха да работят и да направят грандиозен проект. Без Господ, разбира се. А Господ слез да види града и кулата, която градяха хората. И Господ каза, щом като те са един народ, говориш общ език и са почнали да правят това, няма да има нищо невъзможно за тях, каквото и да е било нещо, което биха намислили да направят. И нека слезем там да разбъркам езика и да не могат да се разбират и оттам нататъка знаем какво се случи. Забелязахте, нали? Всичко, което решат да направят, благодаря на това, че говорят един език и са намислили, ще го постигнат. Не вярващи хора без Господ. Така ли? Така ли? Обаче имаш условия, трябваше да говорят на един език. Когато не говорят на един език хората, се получава ето това. Разбъркване, смущение и не могат да изпълнят задачата. Това, което Господ прави с вярващите, още от 50-ница насам да им даде един език. Небесния език. И когато говорят на този език, те имат възможността да приемат божествена информация в тяхното съзнание, първо подсъзнание, после подсъзнание и да го възпроизвеждат. Обаче, за да го възпроизведат, то минава през вече натрупаната база данни от живота, който имаме, което ни наричаме памет, която ни използваме постоянно. И тази информация била повлияна, за да излезе навън от тази памет. И така се получава изкривяване. И затова вярващи не се разбират. Защо? Защото са чели, гледали, изследвали, слушали, какво ли не, и са си формирали в своята памет различни дефиниции на думите. И понеже няма една дефиниция, не може да се разберем. Говорим за едно нещо, всеки чува различни неща. И как ще имаме единство? Така че това, което първо трябва да направим като вярващи, това, което Бог прави, аз просто изследвам цялото нещо, което Святия Дух прави. Между другото, бъдете наблюдателни. Всяко нещо, което прави Святия Дух, има значение. Да, наистина, знаменията са за невярващи в Марк 16 глава, но Бог дава знаци на децата си много често, постоянно ви дава знаци, не за да повярвате, а за да ви насочва в определена посока. И по този начин, когато ви се фокусирате върху този знак и почвате да разсъждавате, свързвате го с Словото, идва мощно откровение. Така, значи, изследвайки това, което прави Святия Дух с нас, е следното нещо. Той ни дава, той ни помага чрез петкратното служение, под всяка възможна форма, да можем да си уеднаквим умствения багаж, да мислим по един и същи начин. За да може този общ език, който е в нас, небесен език, да възпроизвежда в съзнанието ни информация, която да е разбираема за другите. Защото ако това, което е небесен език или каквото и да е небесно в нас, ни доведе до трансформация на света, няма полза от нас тук на земята. Ние затова сме тук. Добре. Мисля, че това е като общо може да разберете. Добре, вижте сега какво се получава. Как да го разберем по-ясно. Нашия ум има невронни връзки, нали така? Различни. Всеки един неврон, всяко едно дървенци е някаква мисъл. Така. Това е... Рисувам го често, знаете какво представлява. Това е примерно един неврон.
Това е една, може да бъде една мисъл, може да бъде дума, може да бъдат няколко съединени заедно. Така. И вижте сега какво се получава. А, направим един експеримент. Напишем сега една дума. Просто ще напишем една дума. Думата слово. Така. Слово. Нали? Сега във всеки един от вас вуп светват неврони. Нека да видим какви неврони са присъединени към тая дума. Какво, с каква друга дума бихте свързали думата слово? Един по един. Логос. Добре? Логос. Пишем. Правим така. Логос. Друго? Истина. Истина. Добре. Друго? Исус. Много добре. Добре. Творчество. Живот. Така. Други? Скала. Скала. Нов клон. И може да си ги правите. Друго? Медицина. Истина имаме. Втора истина. Няма. Да, вражеско слово. Вражеско. Добре. Божие слово. Път. Слово и път. Добре, интересно. Така. Сила. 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 Спасение. Така, още? Арема. Сега лого за добавим и Арема, добре. Някои богословски. Добре, други? Чук, огън. Добре. Али още едно. Светлина. А, сега светлина имам. Добре, светлина. И меч казаха ме. А? Разгиле. Къде ти меча? Трябва да е първата. Къде беше? Чук и меч са различни неща. Меч. Добре, меч. Какъв меч? Що е двуостър? Разделя. Добре, ако от тяна страна е остър, не може да разделя. Що е от двете страни? Добре. Хубаво, супер. Добре, сега какво направихме, брати и сестри? Какво направихме? Направихме едно дърво. Ей, ви гледайте от време на време това нещо. Това е едно дърво. Сега, със сигурност, за някои не биха ги сложили тия думи, нали? Някои биха ги подредили по някакъв начин. Но това е съвсем грубо. Това е във вашия ум. Когато кажем думата, ви свързвате тази дума с истина от Божието слово, които я свързват с други истини. И с други истини, се получава една обща верига. Разбрахте? Сега, ако напишем друга дума, например, напишем думата слава, да. Пак ще започнем да говорим. Тя е една от най-употребяваните думи. И ще видите, че има различни нюанси, различни разбирания. И в крайна сметка, когато някой каже дадена дума, ако на този човек тези неща му липсват, той ще разбере само това, което има. Разбирате? Например, ако сега извикаме една сервитьорка, дето ни служи, и изтримите всички неща и напишем слово. Какво ще каже тя? Думи. Ще напише думи. Поръчка. Ще напише поръчка. Кой друго ще напише? Може да направи експеримент, да видите. Да. Те ще се притеснят, просто казват, те с какво правят тук, изпитват нема. Не свършихме училище. Добре. Защо го правим това нещо? Вие може да го правите. Аз така си обновявам ума. Взимам различни неща, използвам, то е една от нещата. Взимам една дума и започвам да я свързвам с други. И в крайна сметка получавам едно дърво, разглеждам го, наблюдавам го и очаквам Святия Дух да ми даде още повече разклонение, още повече дървета или някои да бъдат удебелени, някои да бъдат улекчени, да бъдат по-силни, да бъдат по-здрави. И когато кажа думата слово,
Аз в моя ум няма чуденка толкова много. Има подредба. И когато някой друг говори с такава подредба, не се разбирам. Еми общ език. Амин. Това направи Господ с тези ръководства. Той почна да ни уеднаквява думите. Ако махна думата слово, напиша думата син, виж, почва да навързват и различни неща. Преди ръководствата ще да напишете едно, след това друго. Защото вече имате по-голяма картина, по-голяма яснота. Така. Когато имаме общ език, ние ще можем да свършим работа. Зато и Бог ни дава Божието Слово и откровение. Добре, имаме лесен път, имаме и дълъг път. Тук съм се написал, късия път е по-дълъг, дългия път е по-къс. Той в колата ми дойде. Ние трябва да положим усилия да направим тези съединявания в нас. Няма как друг начин да стане. И това означава разсъждение. Трябва да включим тези апарати тук, започна да разсъждават съгласно Божието Слово и да почне да правим тези съединявания на нещата. Не можем да го направим и само епизодично сега или от време на време. Това трябва да стане начин на живот постоянно. И картината ще се разширява. Големия проблем между вярващите е, че някой път говорят за едно и също нещо с различни думи и не могат да се разберат. И почват се карат на същото отговори. А те говорят за едно и също много често. Това не трябва да бъде. Така. Добре. Тук може да добавите думи царство, любов, атмосфера, измерение, слава, различни неща. Аз ще започна да ви давам насоки в определена част, която вярвам, че Бог иска да развиеме, да започнем да развиваме това дърво. Аз вече вчера ви давах някои насоки. Сега ще разширим картината. Честно казвам, не знам, наистина ще трябва свърхъестествена власт над времето, за да успеем. Говоря за измерението време. Но вярвам, Святия Дух ще го направим. Не мога да бързам прекалено, защото усещам синхронизацията, че става различно. Някъде изобщо не става. Някъде знам, че просто думите удрят се и заминават. Бъдете благословени. Даже той, че стоите в атмосферата на царството, е добре. Но още по-добре, ако си отворим умствения апарат. Добре. Основните въпроси, в които ние трябва да имаме стабилна основа, всеки вярващ, нали, като казвам, ние са отделени от другите вярващи, са кой е Бог? Номер едно въпрос. Номер две. Кой съм аз? Малко аз. Бих предпочел Ники Вличко да пише, но стане много бавно, защото той пише по-красиво и по-правилно, но сега така ще бъде. Една седмица не трябва, иначе би било много хубаво, между другото. Сигурен съм, че има големи резултати. Кой е Бог и кой съм аз? Защо трябва да знаем и кой е Бог? За да разберем кой съм аз. Да разберем кои сме ние, ние ще разберем, че има цел и задача. Имаме предназначение. Когато знаем и целта, вече имаме посока. Когато имаме посока, имаме движение. Когато имаме движение, имаме живот. Когато имаме живот, имаме Господ. Ето една верига, бързо, ето се ставихме. Добре, много вериги ще се ставим. Просто ще ги светваме и после ще си работите. Добре, кой е Бог? Кой съм аз? Като разбереш кой е Бог, разбереш кой си ти. Разбереш кой си ти, разбереш, че имаш цел и задача. Като разбереш, че имаш цел и задача, вече имаш посока. Без цел няма посока. Не можеш да отидеш пампово, ако не знаеш къде е. После има движение. Има движение. После има движението носи живот. Има ли река с живот, която не се движи? Няма, има блато, се нарича. Това е блато. И ще ви дам стих. По-късно. Твоим словото. Ей, така чувам ли се? Да. Ей, така чувам ли се? Да. А, така. Добре.
Хареса ли това? Да, много. Добре. Задача номер едно. Започваме с него. Защо? Но трябва да се уеднаквим. Може да се окаже, че вярвам в различни богове. Да ни бъде. Амин. Кой е Бог? Първо, гледаме всичко, което правим. Първо, оттам назад няма да отивам, ще остане много дълго. От гледна точка на ново творение, новия завет и съвършено извършеното дело на кръста. То е нашата отправна точка 2020 година. Ние не живеем преди 2020 години, преди Исус, не живеем в Стария завет, не живеем в Новия завет. И сега започваме да разплитаме, това е, приемете го като аксиома, започваме да разплитаме пъзела от тук на сетне. Кой е Бог? Сега, в Стария завет, поради разделението между човека и Бог, Бог използваше всяка една възможност да се представи на хората. Всяка една възможност. И затова имаме много имена. Много различни ситуации, които говориха за неговия характер. Но поради това, че имаше разделение между Бога и човека, той не можеше да се представи точно какъв е в неговата същност, защото нямаше страна, която да го възприеме. Нямаше просто. Човека беше вече отделен от Бог, от неговата любов и да обясниш на някой нещо, което няма, няма как. Просто няма как да го разбере. И всичко, което виждаме в Стария завет, са черти на Бог, но неговата същност той не можеше да изяви преди да се появи Исус. Не можеше да изяви в пълнота. Затова ученици, когато питаха Исус, покажи ни Отец, той казвал, ето ма, виждате мен, виждате Отец. Ако някой иска да познае Отец, трябва да познае мен. И в това разплитане на пъзела, кой е Бог, взимаме първо характеристиките, които са дадени в Новия завет. И после тези, които са в Стария като допълнение. А не обратното. Разбрахте ли? Не обратното. Някои от характеристиките, ако правилно нареждаме пъзела, ще е много дълго да го пиша, Йоан 1, али първото ще прочитам, той задължително ще прочитам, с другите няма да можем. Първо Йоанна 4:7. Какво и се усмихваме? Първо Йоан 4:7. Така, четем. Възлюбени, да се обичаме един друг, защото любовта е Бога. И всеки, който обича, е роден от Бога и познава Бога. В това се яви Божията любов към нас, че Бог изпрати на света Своя единороден Син, за да живеем чрез Него. В това се състои любовта, не че ние сме възлюбили Бога. Ние не можем да го направим, нямаме възможност да го направим. Стария завет нямаше как да стане. Защото имахме нужда от Него самия. Не, че ние сме възлюбили, а Той възлюби нас и прати Сина Си като умилостивение за греховете. Възлюбен, понеже Бог така ни е възлюбил, Той и ние сме дължни да се обичаме един друг. Никой никога не е видял Бога. Но ако се обичаме един друг, Бог пребъдва в нас и любовта е съвършена в нас. По това познаваме, че пребъдваме в Него и Той в нас, защото ни е дал от Духа Си. И ние видяхме и свидетелстваме, че Отец изпрати Своя Син да бъде Спасител на света. 16 стих. И ние сме познали и сме повярвали в любовта, че Бог има, любовта, която Бог има към нас. Бог е любов. Бог е любов и който пребъдва в любовта, пребъдва в Бог и Бог в него. Първата характеристика, която трябва да разберем в Новия завет, Бог е любов. Бог е любов. И започваме да редим пъзел. Второто нещо, което виждаме пак от Новия завет, Бог не се променя, примерно. Те са много, че ги спестя, защото са много наистина, може сами да ги следите, но вземете Евреи 13:8. Исус Христос е същия вчера, днеска и завинаги. Исус е същия. Бог е същия. Той не се
променя. Бог е постоянен. Не се променя. И как продължава 13:9 евреи? Как продължава? Обръщай се на мен. Затова, сега ще го прочетя, ето го. 13:9. Затова не се увличайте от разни странни учения. Защото странните учения си играят с това нещо. Второто. Ако има отклонение тук или тук, край матч е свършил. Това са основни характеристики на Бог. Той се представя в Моисей, имаше възможност чрез Исус да се представи. Той е постоянен, Бог е любов. Първо, той е любов и поради това, че е избрал да бъде любов, сега няма да пишем думата любов, защото ще стане много голямо и трябва да бъде много голямо това, което ще излезе като дърво. Но понеже е любов, любовта изисква постоянство. Постоянство е характеристика също и на Бог. Ако Бог не е постоянен, той не може да бъде Бог. Той не може да бъде владетел, създател на всичко. Може да си представите един свят, който няма постоянство в този, който го е създал. Всичко се разпада на секундата, на мига. Нищо не може да стои. Нито законите са му постоянни, нищо не е постоянно. Пълен хаос. Приключва матча. Не може да има творение. Т.е. за да има творение, самото определение води до това, че Бог е постоянен. Т.е. творението говори за Бог и доказва, че Той е такъв. Бог е любов, Бог е постоянен. Той е избрал да бъде такъв. И поради това, това е нещо, което ние почнем да приемем с вяра. Даже не ни трябва вяра. Просто погледнете света около вас. Той доказва това. Трето нещо, което в Новия Завет ни се разкрива, Бог е светлина. И в него няма никаква тъмнина. Никаква тъмнина. Трета основна характеристика. Бог е светлина, в него няма никаква тъмнина. И в него няма сянка на промяна. Почваме да уеднаквяваме. Разбирате ли? Ако нямаме тази твърда основа, няма значение какво правим, всичко ще бъде каша. След това можем вече да влезем във всички други разклонения и те всички други разклонения ще следват от тези основни. Любов, постоянство, светлина. Какво значи светлина? Той не е тъмнина. Той е олицетворение, той е образ на всичко, което е съвършено, добро, благо, най-доброто, най-доброто, най-доброто. Само заради тези три неразбирания вярващи бягат от Господа. И когато попитам следния въпрос, колко от вас са готови да приемат абсолютно всичко от Бога, което Той им даде? И колко седи на ръката? Сега е по-лесно. Само толкова. Всичко, което Бог ви даде, абсолютно всичко, което ви даде, ще го приемете ли? Има съмнение, има колебания, разбирате ли? Не трябва да има, трябва да скочите вътре. Къде си, къде е това? Фълям се. Защото ако той наистина е такъв, то няма нищо по-добро. Някой иска ли нещо лошо за себе си? Не. Тогава защо не го казваме? Защо се дърпаме? Защо не го познаваме като такъв? Защо не го познаваме като такъв? Ами защо сме гледали другите характеристики, които са написани в Стария Завет? Аз не казвам, че са грешни. Аз казвам, че те са допълващи, те са основните. Това каза Исус. Той е сияние на Неговата слава. Отпечатък на него от съвършенство. Исус на земята. И в Стария Завет виждаме, още от Битие, 7:1. Бог, изявен, могъщ и силен, превода Ел Елоах. Силен, могъщ. Елохим. Има го в множествено число същата тая дума. Защо? Защото той се изявява. Ще говорим за трите лица. Битие 17:7. Битие 49:4. Ел Шадай, всемогъщ. Адонай, господар, Битие 15:2, абсолютен господар, Господ на всичко. Изход 15:26, Яхова, Рафа, амин, сега се усмихнахме, чак тук.
Вижте, това са неговите характеристики. Под характеристики. Те следват от това, което е той. Той не може да бъде Яхова болест. Нали? Ние 90% от споровете са за той. Бог, който не разболява. Букаш, пълен. Колебателен ум. Не може да свържим картината. И наистина се разболяваш. Кога да стане? То без дявол се разболееш, ако вярваш така в Бог. Честно ли казвам? Камо ли да се съпротивяваш срещу врага? Яхова Ире, Господ ще промисли. Промисли. И тук има много неща в това промислене. Битие 22.14, нямаме време, просто ги маркираме. Исход 17.15, Яхова Ниси, Ниси, Господ мое знамен. Много силно откровение за това Господ и неговото действие, и как той на защита, и как воюва, и всичко, което прави, как е за доброто на човечество. Яхова Шалом. Мир. Виждате ли как се навързват неща? Яхова Емкадеш Лицкену. Това е Яхова наша правда. Или Яхова той е праведен Бог. Той е справедлив Бог. Не може да бъде несправедлив, ако е любов. Не може да бъде праведен, ако не е постоянен. Не може да бъде. Какъвто съдя, днеска отсъжда те, пък от Ирина. И то без любов. Абсурд, тотален. И поради това, че той е праведен, понеже е тези неща, той е задължен от себе си да реагира по определен начин. Той себе си се е задължил да бъде такъв. Това е неговия избор. Затова изпрати сина си. На силите на воинствата, няма ги, наша правда окарах, вечен, Бог вечен, който ми вижда, Господ пастир наш. Подредихме един пазел. Мъничък пазел, обаче вече можем да вървим напред. Амин. Добре, нека затворим очите си. И нека се концентрирам върху тези три основни характеристики. Нека го изповядаме. Може в духа си, може в устат, с устен изповед. Господи, благодарим ти. Това е твоето слово. Ти казваш, че ти си любов. Ние сме съгласни с твоето слово. Ти си наистина съвършена любов. Съвършена светлина. Благодарим ти. Ти си постоянен. Ти не се променяш. И затова може да разчитаме на тебе. Това може да уповаваме на тебе. Благодарим ти. Ти си най-добрия. Ти си най-доброто за нас. Нищо друго не може да сравни с теб. Нищо друго. Благодарим ти, че ни даваш твой мир. Благодарим ти, ти си нашата правда. Благодарим ти, си който воюваш. Ти си Господ на силите. Благодарим ти. Благодарим ти. Благодарим ти. Благодарим ти. Запечатай го в нас, Святи. Запечатай го. Никога няма да се отклоним. Никога. Ти търсиш и хора, които да бъдат като тебе. От самото начало ти ги създаде такива и очакваш от нас да бъдем такива. Постоянни. Да бъдем любов. Да бъдем светлина. Благодарим ти. Да воюваме за хората. Благодарим ти. И ти си снабдил себе си за нас. За да можем да го извършим. Благодарим ти. Благодарим за това вечно партньорство, което е любов. Благодарим ти, че ние познаваме истинската любов, съвършената любов. Благодарим ти. И тя изпъжда всеки страх. В любовта няма страх. И ние сега решаваме да застанем срещу всеки страх, който е в нас, независимо какъв характер или област. Святи Дух, благодарим ти, че го изявяваш. Заставаме срещу този страх. И му казваме то, Моя Бог побеждава страха. И понеже Той е в мен и аз в Него, ние заедно побеждаваме този страх. И избираме да застанем срещу Него, да не бъдем роби, а бъдем синове. Благодарим ти, Господи. Амин. Амин. И така, Бог е добър. Амин. Амин. Добре. Връщаме се към втора точка. Кои сме ние? И всичко, което казваме за Бог, го казваме за нас. Амин? Сложно ли? Ще кажете, ти се правиш равен на Бога. И зато убиха Исус. А той каза, че направи равен на нас.
Алилуя! Разрушихме го това. Отиваме в третата точка. Бог има план. Има план. Добре. Бог се разкри на хората в три лица. Добре, нека да отворим Битие. Явно ще трябва. Ще преразкажем. Първата глава. Връщам вас, защо го казвам. Оп, стоим голямата картина. Голямата картина. И вътре поставяме части. Трябва да направим рамката. Рамката се прави, когато видиш рамката. Рамката е Битие, минава по периферията и си е до откровение. Амин? Битие, как е създаден света? Да, добре. Просто да влезете в тази атмосфера. Божия дух се носеше над водата. Имаше ли нещо направено в този момент? Нищо нямаше. Обаче Божия дух беше там. Създаваха ли се нещата от нищото? Не още. Духа беше там. Всичко беше, нали, там. Водата беше. Имаше нещо. Духа беше там, но нищо не се случваше. Защото трябваше да се задейства триединството. Бог, Отец, Син и Святи Дух. И така Бог се разкри на човеците още в началото в сътворението. Имаше план. Как съм си го написал? Да е. Така. Плана беше в ума на Отец. Той имаше идея, имаше желание да изяви любовта си и започна да го изпълнява във вечността. И той искаш да създаде човек. Искаш да създаде творение. Тоест имаше план. Къде беше плана? Кой държеше плана? Отец. Отец. Нямаме време. Трябва да напиша Бог и да видим какво разбираме по думата Бог. Много важно, защото много хора разбират абсолютно различни неща. Казва, това не е Бог. Към ти какво разбираш под Бог? Ами той е личност, една личност. Аз не съм казал, че не е една личност. Той е един. Ама ти казваш, че са три. Трима различни богове. И става ни объркане към какво разбираш под Бог? А какво разбираш под личност? Ами личността? Ами той е... Няколко пъти съм водил такъв разговор. Трябва да се разшифрова, да почнем рамката да строим, за да разберем нещата. Но за сега се концентрирам върху една определена посока. План Отец. Тото нещо, което трябваше да се поиска да има свят, кое беше? Слово. Вие тук къде ще сте шампиони? Какво ще напишем отдолу? Исус. Така ли? Исус. И трета личност. Изпълнение. Кое беше? Святия Дух, той беше наличен. Нали? Но той не се задейства преди да има Слово, което е съответствие с Святия Дух. Съгласни ли сте? Да. Амин. Добре, продоляхме една голяма бариера, между другото. Колко... Така, сега, виждаме тук, още в началото, че Исус, Словото, играеше роля на връзка между небето и земята. Къде се появи Словото? На земята. Тук се появи Словото. И то дойде от небето. И направи тази връзка между небето и земята. Добре. Да направим една друга връзка тогава вече. И Бог сътвори човека по Слово си подобие, нали? Тук няма да го видите. Първо, Солунци 5.23. Човека е изграден от три елемента. Кои са те? Дух, душа и тяло. Къде ще ги сложим? Не сме създадени по негов образ и подобие. Значи има съответствие. Бог ни дава ключове, за да може той да бъде познат. Затова е Словото. Словото е за да го познаем. Тия ключове започват да се разпредат от самото начало. И просто трябва да ги съединим в нашия ум, за да може да функционираме като това, което трябва да правим, да изпълняваме това, което трябва да изпълняваме. Под Отец, кое ще сложим? Дух, душа или тяло? Моля? Душа. Помогнах ли?
Така е. Добре. Те, с които мислят, че е душа, да разсъждават. Бог е дух. Нали така? По-лесното е. Колко по-лесно е? Бог е дух. Къде ще сложим връзка между небето и земята? Кое е в нас връзката между небето и земята? Душа. И въпрос за 1 милион долара. Христос тяло. Тяло. Така. Почваме да съединяваме. Да или не? Добре. Сега. Запомни числото 3. От битие до край, Бог е с това ключ. 3. Числото на съвършен, защото Бог е съвършен. Забравяй да го напиша. Но когато той е любов постоянен и светлина, то е следствие пак. Той е такъв съвършен, идеален. Знам, че по тия думи, с които изпълнявам различни неща, са включа, зато и ги добавям постоянно. Числото 3, между другото, това е като моята мелодия да си обновявам ума. Интересно, една почна да си мисля за обновена ума. Дойде време. Добре, изморени ли сте? Нарочно темпото е по-бавно. Знам, че няма много време. Искам бавно и като едни гъби да се потопим в истината. Добре. Добре, да. Добре. Сега започваме да редим пазя. Числото 3. Съсредоточете се в числото 3. Той е ключ. И този ключ са, понеже Бог е съвършен, постоянен и така нататък, той е във всичко. Във всичко. За да ни докаже, за да видим и за да мога го използваме. Така. Моята таблица е много голяма. Не мога да я събера тук, просто ще ви посочвам, за да можете да, ви може да се увеличите, разбира се. Значи, проекцията на Бог, това кое е, беше на земята. На земята. В началото Бог създаде земята. Създаде човека и, земя, и жената. Имаше земя, имаше небе. И имаше Едем. Едем беше мястото на съединение на небето с земята. Тук се препокриваха в началото. Всичко, което беше на небето, беше в Едем. Обаче, въпреки всичко, беше на земята. Духовните същества се виждаха. Бог можеше да ходи с хората. Същото, което Бог искаше. Цялата земя трябваше да бъде завзета. И започна процеса. Защо имаше това? Защо небето и земята не бяха съединени? Защото имаше бунт преди това. И бунта предизвика разделение. Разбрахте ли? Всеки бунт предизвика разделение. И Бог, понеже е живот съвършен, любов постоянен, той се стреми винаги към съвършенство да възстанови нещата в идеален ред. И започна плана за изпълнение чрез човека. Така. Това беше преобраз на това, което е в небето. Тук беше Божия храм. Още един беше преобраз на Божия храм. По-нататък, хората излязоха от тук, и Бог започва да движи плана за изпълнение на това, което в началото трябваше да направи. Да съедини небето с земята. И първият жокер, който им даде, е скинията. Един от първите, има няколко още приятели. Един от най-ярките, скинията. Скинията има 3 елемента. Кои са те? Кои са те? Външен двор. Свято място, светилище, го казвам. Използвам различни думи, за да мога да разбера, но и също е. И последното кое беше? Де свято място, света и свети. Холия в холист. Нали? Така. Къде ще ги сложим тук? Това е Бог. И това сме и ние. Къде ще сложим света и свети? Коя колонка? 1, 2, 3. Коя? Първата. Тук е с вами кое? Света и свети. Браво. Съва. Най-святото място. На Макс повече не може. Добре. На второто място кое ще бъде? Светилище. Става. Разбираме ли го? Двор, вътрешен, външен, светилище. Така е в Библията, в моята, приема. Така. И на третото място? Външен. Амин. Така. Започваме да редим пъзел. 3 съставящи имаме.
Аз повече няма да ви питам, защото ми е бавно. Просто ги нареждам и мога ги да нареждате. Тук може да сложим още. Той е също пресвято място, като каза, много добре звучи. Небеса, човек, земя. Кой играе връзката на съединение на земята с небето? Човека. Разбрахме ли това? Добре. Тук имаме едно, две, три. И Павел каза, бя на трето небе. Има три нива. Атмосфера, поднебесна, трето небе. Човека също има едно, две, три. Вече го казахме. И земята има едно, две, три. Няма да се отпускам в подробност, защото не искам да влизам физична информация в момента. Може да запишете тук. Дух, душа и тяло. Мъж, жена, дете. Така е, това е семейството. Мъж, жена, дете. Един мъж, една жена, много деца. Не е друга форма, нали? Това е правилната форма. Много деца. Добре. Само хората могат да се размножават от духовните същества. Амин? Да или не? Да. Много е важно. Само хората могат да дишат. Ангелите не дишат. Те могат да пеят без да си поемат въздух. Те пеят постоянно, разбирате? Те няма дихание при тях. Окей, то е важно по-нататък, ако стигнем до там. Така, след това продължаваме. Много тройки има. Много тройки. Слизаме надолу. Слизаме надолу, ще слизаме най-додолу. Минало, сегашно, бъдеще. Три измерения. Във времето, което живеем. Височина, дълбочина, широчина. Три измерения. Газообразно състояние. Измерението на състоянието на веществата. Газообразно, течно, твърдо. Минало, сегашно, бъдеще. Исус. Смърт, погребение, възкресение. Трети елемент. Цар, слуга, роб. 163 кратен плод. Авраам, Исак, Яков. Три. Исус каза, идете отвътре навънка. Иерусалим, Юдея, до края на света. Три. Аз съм пътя, истината и живота. Няма всичките. Много са. Просто ви ги давам, за да разберете, че има ключове, които ние можем да съединим за нашия ум да функционира като това, което трябва да бъде. Служението на Исус колко години беше? На колко години умря? Мисля, че е случайно. Има ли изобщо нещо случайно? Няма. Амин. Това са пъзли, които ни трябва да съединим. Има измерения. И аз ще продължа нататък. И ще ви кажа нещо, което касае вас. Първа, втора, трета година. Царство, сила, слава. Или по-скоро обратното. Извинявам се, тук е третата година. Три, две, едно на обратно. Бог наводи в дълбочини. В реката ни влезе Езекиил веднага. Имаше степени на потапени. Едно, две, три. И знам, че тук вече започва да давате заед, защото трябва да използваме неща, които не сте разбрали все още. Но ще ги открите, ще ги разберете и ще мога да ги приложим. Затова ги разбирам. Добре. Ще го напиша така. Знам, че не са четил там, аз вече. Значи, тук имаме царство, измерение на вярата, сила, слава. Къде се изявяваше славата? Видима на земята. За тази дума трябва да дам определение. Ако имаме време, ще навлезем в това е цял нов сектор. Но славата се изявяваше от света и светих. Така се изявяваше славата, когато се освещаваше храма. Няколко пъти го има, свещеници не можеха да се движат. Не само
в двора. Те не могаха да влязат вътре в храма и да стоят. Думата в този случай има три думи също за слава и три състояния, които всичко е свързано с Исус, Святия Дух и Отец. И трите думи ги има. И трите думи означават нещо. И тази дума, която е използвана за слава, е това, което е състояние, което Исус ни даде, което ние имаме. И тази дума, Исаия 60 глава, в Исаия дума много места, има го в писалните. Четем Исаия 60 глава. Направо първи стих. Стани и свети. Това се отнася за нас. Стани и свети. Защо? Защото светлината дойде за теб. Кой е светлината? Добре, дойде за теб. И кое? Славата Господня ти осия. Защото ето, тъмнина ще покрие земята. И мрак племената. А на тебе ще осияе Господ. Народите ще дойдат при светлината ти. И царете при блясковете ти зора. Вдигни наоколо очите си и виж, те всички се събират да идват от теб отдалече. Това е за нас. Мога да четем? Виля няма тук. Тя толкова пъти го казва той нещо към Господи. Защо си го славаш в устата? И славата Господня ще изпълни цялата земя, както реките, водите на морето изпълват. Да, има го на две места. Дълбочините и така. Въпросът е за изпълване. Това нещо, земята, да бъде изпълнен с Божията слава, което е състояние на пълно единство между дух, душа и тяло, Отец Исус Святия Дух, пълно господство. Пълно господство. Безапелационно. Небето на земята. Айде така да го кажа. Което е къде? Нас. Добре. Защо го казвам и всичко това? Защото трябва да ги подредим нещата. Амин. Добре. А един асистент да изтри, моля, да не губя време. Имате нужда от почивка? Нямате. Затова ми учи. Татко Небесен, аз ти благодаря. Затваряйте очи. Няма страшно. Защо затваряме очи? Защото невидимото е вечно. Ние гледам на видимото. Там е вечното. И мога го видите. Когато го видим, мога го възпроизведем на земя. Да го трансформираме на земя. Татко, благодарим ти. За всяка истина, за Твой дух. За това, че ти нас създаде. Пресъздаде. И сега сме тези движещи се трансформатори на земята, които преобразуват видимото да отговаря на съвършената Твоя воля във всяко отношение. Благодарим. Това е Твоя план, това е Твоето предназначение и ти ни направи съпричастници, съучастници с Твоето божествено естество. Благодарим ти. Че ние сега, според думите на апостол Павел, изречен от Твоя дух, сме живите храмове на земята. Ние сме тези, които носим Твоята слава. Твоята слава извира от нас. Извира от нас. Извира от нас. В името на Исус. Благодарим ти. Тези реки на живота да извират още помощно. Просто освободете реките. Освободете ги. Разперете си ръцете. Пуснете ги да текат. Татко, благодарим ти. Нека тук да бъде място в духовен план за лято с реките на живи води. Всеки един. Защото в Твоята слава няма война, няма борба. Няма дяволи, няма болести. Всичко се снабдява богатство на Твоята слава. Там има съвършени органи, има снабдяване на нужди от всяко естество. Защото това е Твоята воля. Ти си добър баща. Ти си добър баща. Благодарим ти. Благодарим ти. Благодарим ти. И продължаваме напред. Еремия 47 глава, Езекиил 47 глава. Вчера четохме за подготовка. Успявате ли нещо да разберете? Добре, връщане са Битие и Езекиил и Откровение и много други места. Пътешествието продължава. За в нашото откриване, кои сме и какво трябва да направим. Езекиил. Тогава ме върна при входа. Това е видението, което Бог освобождава на земята. Ангела се появява, води Езекиил, показва му храма. Всяко нещо има значение. Има много символики. Но вижте, всичко това касае нас. Всяко едно откровение. Преди това в Езекиил, преди робството
когато ти народа, израелския народ, в непокорство си отива в робство, знаете, скинят се разрушава, славата Господна излиза, той вижда видение, вижда едни същества, Божия трон поставен на едни същества и тези същества са херовими, в херовим, под херовимите има колела, в колелата на колелата има очи, тези, и там се казва, че духа е вътре в колелата, където се движат колела, там се движи духа. И всички тези неща имат значение. Всички тези има значение за нас. За нас. Бог не ги е поставил. Небесният свят знае нещата. За нас има значение. И сега наблюдавате едно разглеждане на Божите откровения през перспектива на ново творение. Стария завет четем. Защото толкова много не сме го чели. Дори Езекиил потопен в реката, първа стъпка влиза, вижда, че вода, когато си доглезен, ти можеш да влезеш, да излезеш свободно, може да усетиш температурата, да виж, че не е опасно, може да направиш крачка навътре. Следващата крачка, той следва думите с вяра, влиза навътре, спокоен, че това, което ангела говори, е безопасно за него. И влиза навътре, влиза до коленете, влиза до кръста. До кръста, когато си тя казва, вече става трудно за движение, но мога да се движа. Мога да се движа насам. Но вече неща стават по-трудно управляеми от мен. Но мога да ги управлявам. И последната фаза е, когато е потопен. Когато човек е потопен напълно, може да се потопите напълно в съзнанието си, влезти в един басейн под водата. Влезте в една река сега, от басейна излезте, влезте в една река. Реките са, Божиите реки са не бавни реки, те са бързи реки. Толкова бързи, че нашето съзнание физическо не може да улови всичко, което става. Затова си затваряме очите, за да може да видим невидимото. Там е най-бързата реакция. В нашето въображение, което Святия Дух работи. Ви сега сте потопени в тая река. Потопихте ли са? Кой не успява да се потопи? Всички се потопени. Лесно. Децата го правят. Исус каза, че трябва да ставим като децата, за да бъдем в царството, за да функционираме в царството, да видим царството. Има много възрастни майче. Станете деца. Искате да се движите с Бога, трябва да станете деца. Потапени са в реката, реката на залива, има течение. Какво може да правим? Може да плуваме. Къде ще се движим? Срещу течението или под течението? По-течение. Защо? Защото течението извира от реката, откъде извира? От трона. Отдолу. От трона. Значи течението е от Отец. Значи Той е съвършен, Той е добро, Той е най-добро за нас. И ние се пускаме по течението и плуваме по течението. Можем да се движим. Можем да се управляваме. Имаме воля. Обаче ние решаваме да бъде Неговата воля. И да бъдем напълно потопени в реката на живота. Амин. Добре, може да излезете от този състояние. Може да си нарисувате нещо, ако искате. Много е хубаво, да. Не ми се излиза. Добре, трябва да излезем. В съзнанието си. В вътредни дети излиза. Стойте там. Тези реки заливат тия предмети сега в момента. Татко, благодарим ти. Отивам питие. Вие много добре знаете историята. Аз ще фиксирам няколко елемента. Ще говорим за двата основни елемента, които аз поне виждам, особено важни. Между другото, една мисъл тук на Босуър, той казва, вярата започва там, където се знае Божията воля. И знаете Божията воля, значи вярата функционира. Значи вие вече функционирате абсолютно. Аз знаех предито и за вас, за някой не знаех. Сега, ако ви сте приели с сърцето си, това е истина, вие вече функционирате. Добре. Много е интересно страни как се вижда процеса. Така. Едем е Божия избор. Амин? Някой от вас да участва в този избор? Не. Значи той е съвършената Божия воля. Какво имаше в Едем? Освен видимите неща, парите там. И човека вкарваме там 6 дни. Той направи всичко. Постави човека в това състояние в градината. Разгледайте градината сега, колкото знаете за нея. Какви елементи виждате основно?
Друго нещо виждате ли освен дървета? Амин. Тук, който е по-близко, се влияе по-силно цялата. От всякъде бе. Яна е абсолютно права. Има няколко основни елемента. Дърво на живота, дърво за познание на доброто и злото, две дървета, градина. И много важен елемент. Има реки. Не я прочетя. Четем. Бързам ли много? Не. Аз знам, че бързам. Добре. Слава на Господа. Всичко беше, и Бог видя, което сътвори, всичко беше твърде добро. Така, и съвършено, защото е такъв. И започвам и с така. И Бог насъди градина на изток Едем, постави там човека. Значи определено място. И Господ направи да прораства от земята всяко дърво, което е красиво наглед и добро за храна, както и дървото на живота, на първо място. След градината, сред градината, сред градината, сред градината. Значи може да представим нещо като радио, център, център, дървото на живота. Продължаваме да рисуваме. И дървото за познание на доброто и злото, някъде е там, има го. Има го, там е. И след това имаше реки от Едем, които изтичаха откъде? Реките бяха там. Откъде изтичаха? Не, тук пише от Едем. Реките изтичаха от Едем. Разбирам, че вече влизате в по-духовна фаза. Нека да влезем тук сега. В Едем. Да, какво да прави? Да напоява градината. Да напоява градината. Откъдето се разклоняха четири главни реки, четири посоки на света, четири реки за целия свят. Извърха от Едем. Имаме център. Приблизително. Не казвам, че как. Не искам да спорим по формите, няма да спорим с никой за това. Но среда, среда да намерим, може да е всякаква форма. Дърво на живот. И още едно дърво до цяло. До дърво. И много други. Всички са хубави. Имаше едно особено дърво. Акцентира на него. Дърво на живота. На първо място. И после друго дърво. И после реки. Четири. Една, две, три, четири. Напояха градината и не спираха до тук. Не спираха до тук. От тук извираше към всичко творение. Амин? Да или не? Или просто си мислите, че спира до тук? Не, навсякъде. За да може да тече една река. Реката как тече, брати и сестри? Отгоре надолу. Амин? Значи, това къде, какво се явява център и още какво? Това е най-високата част. Защото иначе няма как да тече по другия закон там. Няма да се казвам кой. На плътността и на гравитацията, на притягане, както искате го наречете, реките се движат. Така че това е най-високата точка. Защо? Това всичко, това нещо е преобраз на Божия храм. Божията воля, Божия избор, Божия избор дървото на живота. И какво каза той? От всички дървета свободно можеш да ядеш. Трябва ли каза? Да. Това е неговата заповед, дума. От всички дървета свободно можеш да ядеш. Много дървета има. Тези всички дървета включваше всички дървета без едно. Включваше ли дървото на живота? Да. Алилуя. Първото нещо, свободната воля на Бог, неговото желание, неговата личност, неговата искрено желание, още в началото на битие, да едем свободно от живота, от дървото на живота. Свободно. Без ограничение за всички. Да или не? Да. По-ясното е. Просто изчаквам да асимилирате. Защото Бог не се променя, неговата воля е изявена от началото в край, той е същия. И го качи горе, като пробъс на него е трон. И оттам извираха реките, както сестра Катя Любов казва. Пробъс на него е трон. Обаче Бог е любов и той трябваше да постави възможност на човека да избира, защото любовта изисква да има свободна воля. И това е божествената съставка в нас. И дървото на живота беше там, беше
определено за добро, човека да яде от него, свободно. Имаше нещо, което не беше добро. Бог даде своя стандарт за добро и зло в началото и каза, това е добро, това е зло. Това е моят стандарт. Довери ми се и ще живееш вечно. Нямаше никакъв проблем. Трябваше просто да се довери и да действа. Обаче се появи, трябваше да има човек възможност за избор. Избора беше добро за познание на доброто и злото. Доброто и злото обаче като избор на човека, а не като Божия избор. Тоест това дърво олицетворяваше човешкия или дух стандарт за избор на добро и зло. Дух стандарт за избор за добро и зло. Защото Бог вече беше дал стандарта за добро и зло. Но даде другия, за да може човек да избере. Това е мой стандарт, ящо дървото на живота. Има зло, не го яш. Това е зло. Просто и ясно. Обаче има друго дърво, запознаване на другото и злото. Ти яш от него и ще влезеш в другите, другото измерение на познание. Твоето измерение, не че е друго измерение на това, кое е добро и зло. И това направи човек. И той влезе в измерението на познание на добро и зло, обаче е това, което някой друг, по-късно и самия, той стана в това, да представи като стандарт за добро и зло. И оттам тръгна целия казус. Филипяни 1.9. Филипяни 1.9. Мой превод не е хубав. И с това се моля любовта ви да бъде все повече изобилно посветена, Павел. Се моля любовта да бъде все по-силно просветена и проницателна във всичко. Кинг Джеймс, ако имахме, нямам време сега отворя, но идеята тук е любовта, която разкрива всичко, разпознава всичко. И по-нататък се казва, за да изпитвате нещата, които се различават. В оригиналния превод се казва и в българския среден превод е, които, за да разпознават доброто нещо, за да може да различите доброто нещо. Любовта, Павел само, любовта да бъде проницателна във всичко, за целта е каква, да може да разпознаете доброто от злото. Добре, как продължи Господ оттам на седми? Ще ви кажа следния жокер. Живота винаги побеждава. Бог винаги побеждава. Не е възможно Бог да ни победи. Живота винаги пробива. Той е като една съвършена машина, поставена в каквито и да е условия, каквито и зли, агресивни условия да има, той винаги ще проби. Това се случи с човечеството. Живота проби. Как проби? Бог търсеше възможности, търсеше хора, чрез които може да го осъществи своя план, да завземи земята, да вземи тая територия, да съедини небето с земята и всичко излишно да бъде вън. Моисей се разхождаше, има много ситуации, дори няколко. Моисей се разхождаше, ние сме на планината, нали? Може да си го представите. Само, че пустиня, няма такава природа. Разхожда се и в момента вуп. Един храст, горящ. Къде? На една планина. На върха на планината. Гори храст. Необичайно явление. Обичайно е да горят храсти по това време, но необичайен огън гореше от него. Огън е на живота. И Бог привлече вниманието му. Отново с тази идея да възстанови, да покаже на хората своя план. Да имат досег до него, до дървото на живота. И той отиди и Бог му каза, събуй се храст, защото това място е свято. Това място е свято. Планината Хорив. После заведи хората ми да направят този избор между дървото на живота, между мен и другите дървета, които дявола беше насадил вече. Между идолите и мен. Имате възможност за избор. Вземете правилния избор. Изберете живота, не смъртта. Бог винаги се стреми да докара човека до този избор, за да може да има живот. При всяка едно обстоятелство, независимо в коя точка в историята на човечеството гледане. Дявола знае, че това е вградено в човека. Той да бъде създаден за това, да яде от дървото на живота, да се грижи за градината, за разширянето, да бъде трансформатор на Божията воля на земята. Дявола го знае. Чувам ли се? Дявола го знае. И той прави прототип на всичко, което е Бог. Какво направи дявола? Той създаде своя модел за добро и зло и вкара човека в него. И в този модел за добро и зло, той започна да пресъздава също, което Бог искаш да даде на човека. Започна да ги кара да се кланят на дървета.
така наречените ашири, мисля, че се казват, не така. Ашири къде? На високи места. Защо? Защото това е лъжа, това е една измислица, едно нещо, което дявол е, знае, че човек ще бъде привлечен преди своето естество и той ще бъде излъган да действа и ще яде от тези фалшиви дървета. И колко повече яде от тези фалшиви дървета, толкова повече става роб на смъртта. И Бог се противеше през цялото време. Желанието за Бог, на човека може да видите в Яков, в Стария Завет, който вижда жена си на кладенеца, как скажеш, извинявам се, просто в момента. Самарянка. Не, Исус и Самарянка. Рахил ли се? Рахил. Виждате, този купнеш, той остава винаги в човека. Винаги. Жена, мъж, река, кладенец, вода. Това е, там знаете, превъз между Исус и църквата, но това е нещо, което Бог винаги е имал за нас и винаги имаме той стремеж. Жена, мъж, единство, естествено, нали, с плод, дете и да има, т.е. зато искаш да сложение, нали, не просто така, и да тече реката на живота, кладенеца. Това може да го проследите в този образец, да го проследите навсякъде, във всичко. И стигаме до една безмислена ситуация, в която човека до така степен е покварен, като че ли каквото и да направи, няма изход. Това е Стария Завет, няма решение. Въпреки всичко, живота не може да се откаже, не може да се предаде. Идва момента, когато идва кой? Исус. Идва Исус. Исус е дървото на живота. В Новия Завет живота е наличен отново чрез Него. И това е Божията воля. Изразена в плът на земята. Исус покани всички хора какво да направят? Да ядат от Него. Да ядат от Него. Какво покани Бог в Едем? Човека да яде от дървото на живота. Който яде от мене, пи от кръвта ми, яде от тялото ми, има какво? Вечен живот. Вечен живот. Вечен живот. Чрез Исус Бог даде шанс на хората да изберат отново между живота и смъртта. Последен шанс. Самия той вече дойде и направи възможен достъпа до вечния живот. Чрез дървото на живота, който беше Исус. Всеки, който яде от него, има вечен живот. Обаче хората какво направиха? Взеха Исус, използваха дърво, на което го качиха и го закачиха там горе, на хълма. Те използваха това, което имаха. Тяхната система за разпознаване на добро и зло, което идваше от Едем чрез греха. Те поставиха тяхното добро, разпознание за добро и зло над Божието. Казаха, Исус показа доброто. Те казаха, не, това не е добро. Това не е добро. Нашето добро е ти да умреш. Живота да умре на кръста. Това направи Исус. Това направиха хората, укачиха дървото на живота върху дървото на смъртта. Обаче ето го и изненадата. В момента, когато казах ви, живота ни може да ни победи. В момента, когато убиха Исус, той се превърна в семи, което попадна вътре, в тая земя. И ето е добрата новина. От това семи започна да се ражда дървото на живота. Само че Исус каза нещо много важно. Каза, аз съм лозата. Вие сте пръчките, аз съм дървото. Обаче сега вие сте пръчките. С други думи той каза, сега вече дървото ни е едно. Сега дървета са много. Сега всички вие сте дървета на живота. В Исус. Амин. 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 Вие сте тия дървета на живота. Амин. Затворите очите си. Татко, благодарим ти. Ние вече се виждаме по друг начин.
Благодарим Ти. Благодарим Ти. Приеме Твоето Слово. Еремия 17. Защото ще бъдем като дървета на съдени при вода, която се разпустира корените си при потока и няма да се бои, когато настане пекът. Листата му ще бъдат зелени и няма да има грижа в годината на бездъждие. Нито ще престане да дава плод. Татко, благодарим Ти. Татко, благодарим Ти. Исус каза, че ние трябва да ядем от Тебе. Ти си хляба на живота. Че който яде от Тебе има вечен живот. И ние сме яли от Тебе и ние имаме този вечен живот. Благодаря Ти. Слава Ти и Господа. Благодарим Ти. За да остане в съзнанието Ви, просто ще разчупвайте си и си хапвайте по-малко. Ще дам на всеки един. Някой да помоги, просто парафили. Това не е Господна трапеза. Това е нещо, което Ви ще запомните. Със сигурност. И този хляб е благословен. Ние ядем Исус. Амин. Алелуя. Татко, благодарим Ти за Словото. Хвана ли някой нещо? Да. Изморени ли сте? Не. Слава на Исус. Аз за това съм моли към Господи, ако му кажа всичко, те ще се уморят. Който не издържа, да съм моли на езици. Продължаваме напред. Историята не свършва до тук, брати и сестри. Историята продължава. Втори елемент. Двата елемента. Говорим за дървото на живота. Нали така? Говорим за дървото на живота. Отворете, започнем Битие, да ни представя за изгледане през Исус. Откровение 22 глава. Рамката. Рамката. Татко, благодарим Ти. Благодарим Ти. Благодарим Ти. След това ангела ми показа река с вода на живот, бистра като кристал, която извираше от престола на Бога и на Агнеца и течеше насред улицата му. И от двете страни на реката имаше какво? От двете страни на реката имаше дърво на живота, което раждаше плод 12 пъти, като даваше плод за всеки месец и листата на дървета бяха за на земните племена, на всички земни племена. Изцеление. Изцеление. Сега искам от вас, тези, които носят химикали и листи, които сте всички, да си нарисувате колкото можете едно дърво, престол, дърво и река. И забележете, тук се казва следното нещо. Има описание. От двете страни на реката имаше дърво на живота. Ай, нарисувайте го сега. От двете страни на реката имаше дърво. Как ще го видите това нещо? Вижте го. Напънете го. Напънете. Напън. Татко, благодарим Ти. Нарисувайте го. Татко, благодарим Ти. Санта, Сирда, Суди, Кеста, Ранда, Студи, Кисент, Ендура, Васан, Раде, Весегер, Дер, Весент. Татко, благодарим Ти. Да, и смъртта предизвика Исус да умре като семе в земята, което пробива и пораства като много дървета на живота. И плода на тези дървета носят вечен живот за всеки, който еде от него. И всеки, който еде от него, умира, за да порасне ново дърво. Татко, благодарим Ти. Вие сте дървета на живота. Знаете ли какво е станало, когато ядохте от Исус? Вие също умряхте като Него. Вие също умряхте като Него. В този момент, когато ядохте от Исус. Не сега. Просто да ви спомня. Вие може да не сте разбрали вас, ваше ум. Може да не сте имали това откровение. Но Бог направи също с вас, което направи с Исус. Вие умряхте с Него. И Неговото семе прорасна във вас дърво на живота. Ново дърво, което не е било на земята до този момент. Нова раса хора. Нови същества. Нови човеци. Старото премина, всичко стана ново. И всичко това ново е от Бога, който примири света със себе си чрез нас. Чрез Исус и чрез нас сега на земята. Амин. Амин.
Добре. Какво правят дърветата на земята? Бог обича дърветата, очевидно. Амин? Обича и нас. Какво правят дърветата? Те растат, развиват се. Началото, ако си спомните, нарисуваме едно дърво. Добре. Друг ще говори на тази тема. Какво правят растенията в природата? Учебник по биология за четвърти клас. Който има деца? Прочистват атмосферата. Прочистват атмосферата. Много добре звучи. Как го прочистват атмосферата? Как дават кислород? Просто така, генератори на кислород. От земята. Добре? Дайте, дайте. Набираме скорост. Преработват въглеродния двуокис в кислород. Как го преработват? Има процес. Как се нарича процеса? Къде се извършва този процес? Къде? Не е ли в ствола? В листата. Кои са листата? Кои са клоните на земята? Амин! Ние сме трансформаторите. Разбрахте ли? Какво е CO2? Въглероден диоксид. Той, което елита смята, че ще уби земята. Преработения газ, който ни дава живот. Най-просто казано. Затова ако стоите в помещение, където има печка, която изгаря кислорода, дървена, и е затворени с хубаво с дограма от всякъде, и си легнете да спите, може да се събудите. Просто ще бъдете, казва се, удавени с въглероден диоксид. Между другото. Това е отрова, това носи смърт. Дървото поглъща и отделя. Това е, за това е създадено. Ами със светлина. Добре, има светлина, има елементи. Добре, виждате, това е откровение, което може да расте. Главният фокус е, че те дишат. Това е главният фокус. Кои са единствените дишащи същества на земята, освен духовни? Духовни, не дървета, физически. Хората. Хората. Ангелите дишат ли? Не. Кои са единствените същества, които правят връзката между небето и земята? Хората. Кои са тези, които позволяват живота да го има на земята? Хората. Ние сме тези дървета, братя и сестри. Ние сме листата, разбирате ли? И когато ние издишаме с това разбиране, ние задействаме духа в нас. Разбирате? Има дихание, което е от духа. От духа. Дихание на живота. Ние сме животворящ дух. И този животворящ дух се отделя от нас по същия начин, както дървета отделят кислород. Има дървета с големи листа, има широколистни, има и голистни. Нищо почти. Те са много, зато и се отделят кислород. Но сравнението и широколистите и голистните, кои са по-добри за кислород? Широколисти, по-голяма площ има. Ние сме дървета. Добре, сега, преди да говорим за реката, говорим за Божията слава. Аз ви казах, три измерения, три години. Царство с вяра, сила, потапяне и трета фаза слава. Кой е славата тогава? Пак давам заедно. Това е славата. Когато всички дървета отделят кислород, става животворна среда. Както на небето. Ние отделяме небето на земята. Ние дишаме небето. Разбирате? Ние го издишваме по-точно, казвам. Издишваме небето. И насищаме. Защо има кислород тук? Защо спите е хубаво? Защо не е приятно? Защото е кора. Защото има много дървета, които функционират в единство и отделят кислород. Това за тези, които се интересуват, се нарича съживление. Просто трябва да отделяме кислород, божествен, да наситим себе си, средата, която се намираме, с Божието царство. Там, което е славата, там няма война, там няма демони, няма болести, има снабдяне. Това е атмосферата, в която има всичко снабдено, които ангелите се чувстват у дома си. И те са сътрудници за всичко, което трябва да направим. Ние можем да плуваме, но сме вече по течението. Добре, малък жокер, който става всъщност голям. Разбирате? И ще ви кажа, можем да стигнем и до там. Подробно, как да освобождаем Божията слава. Кооперативно. Може да го правим единично, в
По всяко време Петър ходеше, не е бил на молитвено специално някъде. Не е правил неща, нали? Но той ходеше и освобождаваше Божията слава. И резултата какво беше? Всички, които бяха около него, сянката им изцеляваше. Радиуса на действие на славата, която отделече, беше на разстояние на неговата сянка. И в този периметър няма дявол. Няма вид дявол, който може да остане. Разбирате? Когато казва словото всички, значи всички. Всички. На небето Бог ни гледа нали, подборно. Той ни гледа на лице. Защото няма да е любов. Или ще е съдия, който е нечестен. Той ни гледа на тебе по-различно. На мен, на тебе. Ние. Ние. Всички сме негови деца и ги обича една. Той го знаем. Нали? Амин. Чакайте сега. Мам, какво става тук? Чудесно. Добре. Концентрацията е добра. Значи, знаете какво значи концентрация? Означава съединение между дух, душа и тяло. Означава, че ти в момента дишат и царството. Знаете ли, че ако вие имате това правилно разбиране, местата, които стоите сега в момента, са напоени с Божията слава. Знаете? Амин. Кое ни пречи да го повярваме? Кое ни пречи? Старото естество, старите разбирания. Но то умря. Вие умряхте там. Вижте нещо ново. Реката на живота. Божията воля да напои цялата земя. Тя имаше функция да напоява и да се разпростира извън градината. Бог затвори достъпа до градината. И това беше за наше добро, защото ако беше приел храната, т.е. дървото, беше ял от дървото на живота Адам, след като е свършил грехопадението, грехът ще забъде вечен. Нали? Окей, лесно се разбира. С това е добро, че той трябваше да излезе. Добро за нас, добро за човечество. За него беше ли добро? Ими също беше добро. Сега дали Адам е в ада или в рай, няма да спори. Ние е интересна тема в момента. Добре, татко, благодарим ти. Не знам той нещо, как се отваря. Запечатано. Така. Сега ще говорим за реката на живота. Вие нарисувате. Защо ги правим тези? Защото изграждаме паралелни връзки. Трябва да участва и тялото. Просто ви помагам. Може да си вземете тези неща, почерпете са, не са заядени. А може да се трансформират в бомбони. Така, това са едни малки фигурки, тръбички. Извиняйте, само преди да го пуснем за време, да кажа. Когато хората живеят без Бог, това са техните мисли. Една каша. Няма нищо подредено. Тези неща децата ги взимат с едни картинки и нареждат, правят фигури, красиви неща. После отията минават, нагорещават ги и стават формички. Много е красиво. Това се случва с нас. Трябва да минем през този процес. На всичкото отгоре, това са цилиндърчета. Това са цилиндърчета. Всеки си вземе цилиндърчета, понякога да им оставим да си играят. Но за вас, това ще бъде също един начин да разберете какво се случва в момента. Тие цилиндърчета, когато се съединят, това са нашите мисли, стават проводници на реката на живота. Стават проводници на реката на живота. Това са нашите мисли, които са съединени с мислите в духа. И когато се съединят мислите на ума с мислите на духа, ни ставаме едно, дух, душа и тяло и реките на живота текат чрез нас. Така се изцеляват реките. Така живота тече. Алилуя, татко, благодарим ти. Това, Господи, го дай преди да дойда тук. Просто негово изобретение. Така. Тук съм си написал молитва с разпелени клони. Знаете ли, преди да преминем за това, аз, когато даваме откровение, аз разбирам, че засягам много хора с различни мисли, различни думи, които развиват различни неща и решам на Святия Дух да работи с вас, да ги подреди. По начин, който той най-добре може, защото той най-добре знае къде са ви областите. Областите, където сте слаби, са областите,
в които вие не сте позволили реката на живот или Исус или Словото да влезе вътре. Това са вашите слабости. Всеки ден има. Това са области. И аз връщам Святия Дух да започне да ги извежда, за да ги наводните. Амин. Защото вие ги държите. Вие ги държите сухи тези места. Той иска да ги наводните. Отпуснете ги. Просто ги пуснете. Наводните ги. Ние сме дървета. Амин. Амин. Не искам да го правя доктрина. Не искам да споря с някой. Просто го давам, аз го приемам. Като му е преживяване, което съм имал със Святия Дух. Марк, 8 глава, 22 стих. Една история, която ние сме разглеждали по един начин, аз я гледам по друг ъгъл сега. Не казвам, че другите ъгли са грешни. Чуйте ме добре. Не казвам, че другите ъгли са грешни. Че не са били от Святия Дух, че не са правилни. Просто в откровението, което ви давам, за мен има смисъл. И ако ви съгласите и вас ви потвърди Святия Дух, може да има полза за вас. Дойдоха във Витезда, Вицеида, и доведоха при него един слепец. Това е 22 стих, 8 глава. И му се молиха да се докосне до него. Бяха видели хората, докосва се и сляп човек, край, приключи филма. Виждали са го? Само да се докосне. Не са имали съмнение хората. Знаете, че ще бъде достатъчно. Какво означава? Означава, че са го виждали, че се е случва. Това не са фантазиори, не са имали Библията, не са виждали такива изцеления, не са виждали изгонване на бесове в такъв. Ти просто чуй, каквото е ново учение. Заповядва с власт и сила на демоните да се заминават. И те са виждали, имали са опитност. И носи слепеца при него, при Исус. И той хвана слепеца за ръка. Изведи го навън от селото, като плюна на очите му, положи на него ръце и го попита, виждаш ли нещо? И той като повдигна очи каза, виждам. Не кал не виждам. Виждам. Той вижда хората, защото виждам неща като дървета, които да ходят. Аз не мисля, че Исус се е изданил така. Някой ще казва, ти прочети по-надолу, там пише, че той оздравя. Да, аз не споря, че не е оздравял. Втория път, Исус повдигна очи и каза, той не се пресинхава. Този път нищо не стана. Нищо с отец май не е работа как трябва. Нищо не стана първия път. Той повтори. И когато повтори, тренчи очите си човека и оздравява и виждаше всичко ясно. За физическия свят това е оздравяване. Обаче Исус, аз вярвам, че изцелява отвътре навън. Защото това е най-доброто. И той изцели очите му. И първия път, и втория път. Но в две фази. В две фази. Това не е изцеление. Това са две различни фази, които трябва да говорят нещо на нас. Амин. Това не е издънка. Макар че може да го кажем, нали? Ама даже Исус не успял първия път и на някой да му помогне. Но те казаха, че само да се докосне, ще приключи филма, значи го бяха виждали. Исус нямаше издънки, брати си. Аз не го вярвам това нещо. Но ако го ви дава успокоение за повторен път, защото ние още не сме стигнали неговата пълнота и така сме го учили, не мога да го докажа по друг начин, повече, просто го свързвам с това откровение. Този човек му бяха отворени духовните очи, той виждаше ясно нещата. Виждаше хората като дървета. Аз не съм виждал сляп човек, който да вижда хората като дървета. Виждали ли сте? Ние, това беше духовното зрение, което беше отворено. Нещо подобно се случи в Елисей вчера ви каза с този неговия помощника, който не виждаше реалната картина. Това беше реалното изцеление на духовните очи. И втората фаза беше да съедини физиката с... Ето ти виждаше духовно, виждаше физически. Готов си. Да, просто го казвам, ако искате го приемете. Така. Продължаваме нататък. Връщам се в Битие. Как се наричат реките? Добре. Добре, запомнете това. Едем, източник на живот, източник на вода, източник извори на води, на реки.
че чашите по цялата земя. Това са опорните елементи, които трябва да взимате. Второто нещо. Те отиват в пустинята. Второто нещо. В пустинята видяхме Яков, който отива при кладенеца, стига до кладенеца, влюбва се мъж и жена до източника на вода. По същия начин казва дървото на живота. Стремежа за това да бъде покрита цялата земя продължава въпреки всичко, да бъде достигната навсякъде, по всяко време. В Езекиил виждаме Божията воля в едно от виденията с сухите кости. Сухите кости, раждането на нова раса хора, която имаше няколко елемента, покриване на костите с мускули, с тъкани и той каза отделно пророкувай за духа. Духа, какво да направи? Да влезе в тях. Да влезе и ще се роди тази армия. Амин? Която духа обитава в тях. И после, изпълнени с този дух, това са новата раса хора. Така. Много елементи, пестим време, но вие фанахте основната картина. Исус, прехвърляме се в Новия Завет. Исус среща накладенеца с само да видя къде го бях записал. Йоан 4:6. Направо ще четем. Йоан 4:6. Там беше Яковия кладенец и така. Кой е кладенец? Не е случайно. Яковия кладенец. Всеки елемент има смисъл. И аз просто ви направи връзката в момента. Яков, ситуацията, Яковия кладенец. Това е същия кладенец. Да? Където даде, Яков даде на сина си Йосиф, така. Така. Там беше Яков кладенец, извинявам се. И така, Исус уморено пътуване, седеше така на кладенца. Беше около 6 часа. Дойде една самарянка да си извади вода. Исус си каза, дай ми да пия. Защото учениците му бяха отишли в града да купят храна. Тогава самарянката му каза, как ти, който си юдеен, искаш вода от мене, която съм самарянка? Защото юдеите не общуват с самаряните. Исус си отговори, ако беше знаела Божия дар, първо нещо, ако беше знаела Божия дар, второто нещо, и кой е онзи? Помните ли? Кой е онзи? Ако беше знаела, който ти казва, дай ми да пия и ти би поискал от него и той би ти дал. Той няма да ти направи някакви ограничения. Това беше доста ограничителен случай. Мъж, Исус, с жена, която ни трябва да говори, забранена, обаче Бог да не възсъблъзне. Бог поставя винаги правилните приоритети, независимо от ситуацията. Да, има ситуации, които трябва да прилагаме мъдрост, но има вечност и тя стои над, тя е приоритет над всичко. И така Исус каза, ако знаеш Божия дар и ако познаваш онзи, ти би казал, той би ти дал жива вода. Жената му каза, господине, нямаш какво да загреваш вода, а кладенецът е дълбок. Бая се купали между другото и то в пясък, доста опасно. Тогава откъде имаш жива вода? Нима си по-велик от баща ни Яков, който ни е дал кладенеца и сам той е пил от него и синовете му е добитък. Исус му и отговори, всеки, който пие от тази вода, пак ще ожедне. А който пие от водата, която аз ще му дам, няма да ожедне до века. Но водата, която ще му дам, ще стане в него извор на вода, която извира за жената му каза, господине, дай ми тази вода, за да не ожеднявам, нито да изхвърлям, да избавявам толкова път до тук, за да изваждам. Исус си каза, иди повикай мъжа си. И така, слово на знание, жената била докосната от Святия Дух, става евангелизатор, да. Исус дава откровение за това, че тези, които се покланят, това какво е поклонението, дух и истина трябва да се покланят. И поклонението винаги трябва да е свързано с това, какво е дал Бог, какво ви е направил за вас. Първото нещо, което каза Исус и второто, кой е Той. Когато ние хвалим Господ, трябва
Поклонение и хваление са два елемента. Мога видите в псалмите навсякъде. Исус го е за тях. В един елемент ние хвалим Бог за това какво е направил за нас, кои сме ние, всичко това, което сме. А във втория всичко това, което е Той. И затова трябва да е с Дух истина. Защото ако не разпознаем тези две неща, не можем да го хвалим с Дух истина. Ако не знаем кой е Той, какво е направил за нас, не можем да го хвалим с Дух истина. Това си е просто пеене. Няма живот в него. Но когато ние ги разпознаваме, става тази небесна синхронизация между нашия дух, който е новороден, нашата душа и небето започва да извира, защото това е истина. А истината носи живот. И носи Божията слава. Виждате как са навързани нещата. И така, това Исус каза за Святия Дух, който още не беше дошъл. Така. Затова Исус каза, който е жаден да дойде при мен да пие. Това е място на среща. Място на среща. Има покана. И в тази покана са включени всички хора. Те трябва да откликнат с вяра. И дейте вяра на това лъжеучение, че всички са спасени автоматично, че благодата на Бога е такава, че искаш, не искаш, всички отиват на небето. Това е лъжа. И води до смърт. И така проследяваме нататък. Исус, всичко трябва да стигне до кръста, в крайна сметка. Исус отиде на кръста на това дърво, което хората бяха определили за тях на кръста, на дар за добро и зло. Убиха Исус. Исус умря. И когато умря, дойде един стотник и го прониза с копие в тук долу. Стим до сърцето. И когато го прониза, какво протече до там? Вода и кръв. Според вас, коя е тая вода? Живота. Това е реката, която се отпуши. Да достигне целия свят. И от тази върхна точка, Голгота, дървото на живота, се отпуши и реката на живота. И тя тръгна по целия свят. И реки от живи води ще извиват от отровата. Това е реката на живота. Чрез кръвта на Исус. Чрез смъртта на Исус. Тази река, която изцелява, носи изцеление. Нека отворим Откровение пак, 22 глава. Финала на всичко. И след това ангела ми показа река с вода на живот, пистър като кристал. Спрети тук за момент. Река на живот, бистър като кристал. В Езекиил кристала се вижда също под трона. Видите насякъде. Това не е река Марица, не е река Лом, Бели, Черни, Дунав, те нататък. Защото това си мисли, нали, река, там жаби, бактерии, пусто и хотелите си изхвърлят канализацията. Това е реката на живот. Реката, която извира от трона. Реката, която носи божествено съвършенство. Която е Бог, който е разтворен, за да може да достигне навсякъде. Святия Дух. Реката на живота. Чиста като кристал. Можете да го възприемете по някакъв начин, изобщо. Чиста като кристал. Това е в нас, братя и сестри. Тази река на живот. От нашата отрова, чиста като кристал. Тече и не спира да тече. Кръвта беше пролята за това. И сега ние сме на планината. Трета година. И Бог даде видение. И той каза, река ще тече от тук. Той е добър. Е за твое момче. Татко, благодаря ти.
Благодаря ти. Освобождаваме греките. Ти за това ни създаде. И ни се радваме, защото най-после можем да изпълним това, за което сме създадени. Благодаря ти, че не прекара през всичко, което минах. За да могат тия реки да текат свободно до всеки ден. Благодаря ти. Ние решаваме да не задържаме повече. Да не стоим като да им поставим тези камъни, пречки в кладенеца. Ние решаваме този поток да тече, както никога до сега. Да достигне до краищата. Иерусалим и от нея и до края на земята. Освобождаваме ги да текат. Освобождаваме ги да текат. Освобождаваме ги. Дошли сме тук на планината. За да го видим ясно. За да не се съмняваме. За няма капка на колебание. За това кой си ти и за какво си ни изпратил. Благодарим ти. За това пълно единство, което имаме с теб. Както Исус с теб, така и ни с теб. И славата, която ти му даде, я даде на нас. Славата е в нас. Света е святих. Твоят дух в нас. Татко, благодарим ти. Благодарим ти. Ние виждаме твоята слава. Да се излива върху цялата земя. Както Словото ти казва, да завладее всичко, да покрие всичко. Благодарим ти, благодарим ти. Твърде дълго човечество е задържало рекитен живот. Твърде дълго действието на твоя дух. Няма повече. Освобождаваме. Така както сте застанали, хванете се за ръце, както се намасти. Защото реката тече там, където има посока. Тя тече за нас, тече за другите хора. Татко, благодарим ти. Диханието. Ние сме тези дървета, посадени при потоци води, вкоренени в тебе, Исус. Вкоренени в тебе. Ние сме тези, които се храним с теб. Татко, благодарим ти. Благодарим, че ти служиш сега на всеки един чрез твой дух. Служиш на всеки един чрез твой дух. Благодарим ти. Благодарим ти. Благодарим ти. Изцеление. Изцеление. Святи, благодаря ти. Благодаря ти. Ангели Божии, движете се. Вие служите на тези, които ще наследят. Ще наследят спасение, което сте вие. Благословен да бъде онзи човек, който уплава на Господа и чието уплывание на Господ, защото ще бъде като дърво насадено при вода, което разпростира корените си при потока и няма да се бои, когато настане пекът. А листът му ще зеленее и няма да има грижа година на бездъждие, нито ще престане да дава плод. Татко, благодаря ти. Благодаря ти. Това е съдбата на всеки ден. И на друго място Словото ти казва, че твоите реки ще покрият навсякъде, но безводните места ще останат по-тисти. И ти благодарим, че в нашите семейства няма по-тисти места. Благодарим ти. Всичко се залива. Всичко се залива. Изцеление Божие. Тече, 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 тече. От твоя храм. Това е твоята слава. Твоята слава. Твоята слава. Алилуя. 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 Амин. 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 Амин.
Сур да ви сир да вен да старта как да стир да ви сур да васан. Вен да стура да васада, да ви сир да ви ви сен. Вашата съдба, брати и сестри, да живете в това време, когато Божията слава ще изпълни цялата земя. Бъдете готови, защото вие влязохте в последния период на съединение на, земята с небето. Всичко е открито. Ние сме тук, брати и сестри. Това, кое е земята. Духовният свят се покрива почти изцяло вече. И вие ще бъдете свидетели на, вече го виждате явно, проявление на царствата и на тъмнината. Абсолютно явни проявления на царство на светлината. В царство на светлината ние имаме помощници. Имаме помощници. Вижте, вие може да ползвате нещо, когато го разпознаете го зенца с вяра. Вие може да ползвате реките. Вие може да дишате живота, защото вече имате вяра. Обаче до тук не свършва всичко. Вие имате помощници. Евреи, това е тема, ако искате, ще говорим подробно. Само отваряме. Защото в момента това се случва. Дали го разбирате? Някой от вас да, чу. Някои са още пречупват нещата. Евреи, първа глава. Ни трябва да пренебрегваме нищо, което е за нас. Защото всяко нещо има смисъл, може да се окаже нещо, което ще дойде. Аз ще го кажа така, до нашия финален резултат. Защото тези, които стоят до край, те ще бъдат спасени. Божия Син превъзхожда ангелите, казва се тук. И тук се говори за ангелите. И на кого 13 стих? На кого на ангелите е казал някога седни от дясно ми, докато положа враговете за твое подножие? Не са ли те всички служени духа и изпращани да слугуват на онези, които ще наследят спасение? Затова ние сме длъжни да внимаваме повече в това, което сме чули, да не би да го изгубим някога. Защото ако словото изговорено чрез ангели стана твърдо и всяко престъпление, по което получи справедлива отплата, то как ние ще избегнем въздаяние, ако пренебрегнем едно толкова велико спасение, което отначало прогласено от Господа, се потвърди между нас. Ако ние пренебрегнем определени думи, определени откровения, може да пренебрегнем спасението, в крайна сметка. Говоря в крайна сметка. Това, което разпознаем, може да ползваме. В момента, който започнахме да разпознаваме действието на Божията сила, започна да се случват чудеса и продължава да се случват. И имаше градивен ефект. И винаги има градивен ефект. Нагоре, на повече. В някои от моментите на служение забелязахме неща, които отначало не обръщахме внимание. Забелязахме да се появяват небесни аромати. Забелязахме да се появява златен прах. И ние така бяхме, нали, научени да не обръщаме внимание на тези неща. До един момент, в който аз задавах следния въпрос. Има ли нещо, което от Бога да идва и да не е добро? Няма. Няма. Защо го пренебрегвам тогава? Започнах да разсъждавам. Какво е това, Господ? И когато започнем да разпознаваме, всичко започна да се увеличава. Ефекта, действието, сътрудничеството. Защото ние имаме сътрудници, партньори. И ако ние ги разпознаваме и сътрудничим, работим заедно, небето се проявява още по-мощно. Това е част от Божията слава. И разбрахме, че това е ангелско действие. И много често ние ограничаваме тези служители. Ние не трябва да ги хвалим, не трябва да им се прекланяме, не трябва да ги търсим. Но те са тука да ни послужат. На Исус му служиха, колко повече на нас. Служиха му в пустината, която беше гладен. Служиха му в градината, Гицаринската градина. И той сътрудничи с тях. Ние много често пренебрегваме какво имаме. Ние си мислим, нали, на много... Нашата вяра действа в много повърхностно ниво. Има иерархия в Небесното царство. Има престоли, началства, сили. Има архангели, ангели, архангели, херовими, серафими. Има престол. И ние сме поставени там. Отясно на Отец в Исус Христос. И имаме името, което е над всички тези, надолу. Обаче ние стоим тук и говорим на един демон. В името на Исус излез! В името на Исус излез! Като че ли ние сме там. А ние сме там. Две трети от ангелите на наше разположение.
Елисей трябваше да му отвори очите, да му каже, погледни, че тези, които са откъм нас, са повече. Ситуация е невъзможна, двама срещу цели войски. И какво се получи, ние се слепяха, а той видя. Така че никога за това момчите си пак. И Павел се моли да се просветлят очите на сърцето. Ако има нещо, което трябва да се моли, е да виждаме ясно духовния свят, защото това, което виждаме, това ще имаме. Ние имаме всички механизми, всички елементи за това как да обновяваме ума си, как да воюваме духовно, как да сътрудничим със Святия Дух и как да сътрудничим с тези благостители. Извинявайте, с тези служители, огнени служители, както вече Словото. Но трябва да се отворят нашите очи с Божието Слово. Нека сега Божията светлина да проникне през нашата душа, да понижи подсъзнанието ни, да изцели съзнанието ни и да се отворят нашите духовни очи. Татко, благодарим ти. Ти каза да поискаме, ще ни има. Още повече, че ще ни бъде. Още повече, че това е твоята воля. Това е твоята воля. Всеки да вижда ясно духовно. Не измислици, не сатанински притурки. Да вижда ясно твоето царство на земята. Защото Исус каза, че Той е в нас. Той е приближил. Достъпът е отворен. Достъпът е сега. И достъпът е тук. И Той е в нас. И Той действа чрез нас. И там, където се движим ние, се движи Духа. И там, където Духа се движи, се движим ние. Амин. И когато ние се потопим, влизаме в друга фаза, братя сте, която се оставяме в движението на Святия Дух, движението на реките на живота. Благодарим ти, Господи. Благодарим, че ние виждаме ясно. Нещо последно. Това са мини теми, които отварям просто, за да имате представа къде наводи Святия Дух. Партньорство със Святия Дух не е едностранно, то е двустранно. Много хора, когато четат записките и обновяват ума си за Божията сила, за това, което трябва да направят, забравят това, че имаме двустранно сътрудничество. Няма партньорство, което да бъде само едностранно. В Божия план за семейството. Разбирате ли? И въпреки, че има определена функция всеки един, той не го прави диктатор или го прави някакъв вид само моето да бъде, без да се интересува от другия. Няма такъв вариант. Така че в това, което искам да ви кажа за Божията слава, в Божията сила нашето намерение управлява Божията сила. Тя има механичен характер. Мога да демонстрираме, ако искате, мога да се упражнявам, никакъв проблем. Може да изцелявате, или може да направите някои глупости. Да, може да направите глупости. Има в Стария Завет и в Новия Завет неща, които са направени не както трябва, от Божия хора, Божията сила. Защото тя е инструмент в ръцете. Много хора казват, не, ама той Святия Дух, ти не можеш да му... Ти не можеш, наистина не можеш, но той се е предоставил на тебе и се е доверил, че ти ще правиш това, което трябва. Това е факт. Обаче в Божията слава, Божията сила, Бог сътрудничи с нас, а Божията слава ни сътрудничи с Бога. Има голяма разлика. Ако оставим Бог да сътрудничи на нас, това означава да му се доверим напълно, да се потопим напълно и да се пуснем в това течение. Амин. И това е начин, в който ни да израснем Божията сила. Ето, брати и сестри, последния пъзел, който искам да ви кажа. Не са шашкайте, не е страшно, не е отровно. Това е всички са го видели, и брат Кързи го е видял, и всички са го видели, и прочее на съживлението са го доказали, и Стария Завет го доказа. Няма нищо страшно. Има измерение, в което можем да функционираме още по-ефективно. Още по-ефективно. И то ще доведе да повишим ефективността във всяка област. И изглежда така. Когато брат Бени Хин ни служи във Варна, нямахме тези откровения и той нямаше пък откровение според мен, за да учи това, което знаеш, по начин, който трябва да го разберат хората.
Просто последователно. Начало до края да могат да разберат. Той създаваше атмосфера. Трябва да има определение за измерение, атмосфера, слава, за мога да функционираме заедно в това нещо. Но той просто да създаваше тази атмосфера. И той нямаше намерение да полага ръце на всички. Той освобождаваше Божията сила и след това се получаваше атмосфера и после очакваше да се прояви Божията слава, което ангели да служат на хората. И това не е нищо неправилно, нищо лошо, това е много добро. Това е, как да кажа, етап, в който човек може да поразне. Но степените са три в едно. Три. Имаме първа степен, вяра. Тук влизаме в царството. Извинявам се за гозването. Това е скинята. Не можеш да влезеш директно в Света и Свети. Трябва да минеш през двора, трябва да минеш през светилището и да влезеш в Света и Свети. Разбрахте? Имаме вяра. Входа. Исус Христос. Вяра в Божия Син. Стъпваме в реката. Започнем да функционираме с вяра. Всичко е възможно за този, който вярва. Всички чудеса са възможни. Джон Лей го доказа. Даже без кръщение на Святия Дух. Чудеса се случват. Ако запояш на тази плана и не се усъмниш сърцето си, но повярваш това, което казваш, то ще ти бъде. За всеки един. Измерят на вяра. Вярата в Исус да вкара в двора. Всяка друга вяра, ти си извън двора. Ти можеш да мислиш позитивно, можеш си New Age, не знам кой е там ранг, но няма да влезеш никога в двора. Няма никой да се спаси, никой няма влезеш в реката. Да, ще получаваш неща чрез закона на вярата. Парадокс, но това е така. Хората са богове с малка буква. Влизаме в светището и тук се проявява силата. Тук е покаянието, тук е водното кръщение. Умира новия човек, излиза кръщение в духа. Влизаш в силата. Започваш да функционираш в силата. Започваш да изпълняваш великото поръчение. Навсякъде, където видиш болен, полагаш ръце, силата тече, виждаш чудеса, което е по-голяма скорост от вярата. С вярата можеш да достигаш едно измерение, с силата можеш съвсем друго измерение. Затова са чудеса, затова са знамения. Те знамения могат да се правят от тези хора. Те могат да се правят само с сила. С нея можеш да постигнеш всичко. Можеш да постигнеш абсолютно всичко. Можеш да управляваш. Исус можеше да ходи по водата, можеше да създава предмети, да размножава храна, да си плаща данъците. Всичко това беше чрез Божията сила. Той е част от елемента на Божието царство. И зато и той в Господната молитва каза, защото е Твое царството и силата и последното измерение. Славата. Славата. Влизаш от вяра в сила, в сила влизаш в слава. Пълно потапяне. Приливане от тебе. Царство прилива, ти си вече плъж. Ти вече не функционираш по никакъв начин. Ти имаш воля, ти действаш, но ти си в пълен синхрон с Божието царство. Абсолютно пълен синхрон. И тук е трон. С Божията слава. Божието съвършенство. Там, където отец си на Святия Дух. Абсолютно съвършение в единство се проявява. Това го виждаха в Стария Завет, братя и сестра. Колко повече ни. Само отворим едно място и ще ви дам жокер, защото това нещо Бог иска да го виждаме. И когато вие се потопите Божията слава, ефектът ще бъде близо до това, което Петър правеше, даже по-голям, близо до това, което Исус правеше в своето си служение на земята. И няма нужда да гоните демони. Те ще бягат тук, за да ви приближите. Разбирате? Божията слава няма война. Няма война, там всичко е приключило, там е пълно съвършенство. Там взимаш органите и ги даваш на човека. Затова колко хора са били, казват, вижте, тук са на разположение, ставите с органи, може трябва някой да протегне да ги вземе. И защо? Защото ангелите работят свободно, без никакъв проблем. И това нещо се генерира чрез нас, Света и Светих, Духа в нас. Нека да видим левити. Второ ли, мисля, че виж. Не, извинявам се. Четвърто. Трети. Извинявайте, само мен, че два стиха са, те се приплитат. Разбирате ли нещо, той, което ви казвам? Да, да. Добре, трето царе, извинявам се. Добре, ще прочита няколко. Прочита няколко стиха. Готови ли сте? Да. И завършвам. Авакум 2, 13-14.
Ето не е ли от Господа на силите това, че се трудят планината за огъня и народите се мъчат на празно? Не е ли това, което правят света, без, които живеят без Господ, на празно? На празно е. Небостъргачи, Дубай, самолети, който Словаки, знам какво правят. На празно. Не е ли това? Бог искаш да... Бог не им ограничи възможности. Да, искате да покоряете плани, покоряете плани, Еверест, 1000 пъти. Но не е ли на празно? И вижте втори стих. Защото земята ще се изпълни със знанието на славата Господня. Както водите изпълват морето. Исаия 11:9. Те не ще нараняват, нито ще погубят в цялата ми свята планина, защото земята ще се изпълни със знание за Господа, както водите покриват дълг на морето. Знанието и славата са свързани. Едно и също се казва, но трябва да имаме откровение, познание, за да може да задействаме славата да се движи. Много други места за това. 2 Петро 1.17, Новия завет. 1.17.18. 2 Петро 1.17.18. Защото той прие от Бога, Отца, почест и слава. Когато от великолепната слава дойде от него такъв глас, този е мой възлюбен син, в който е моето благоволение. Този глас чухме и ние, че дойде от небето, когато бяхме с него на свята планина. Божията слава се явяваше и в Новия завет, в облак и оттам чуваха и ясно. Имаше действие на небето, ясно на земята. Проявен. Второ летописи, а ето ги, двете места, които може да вземем. Готови ли сме? Второ летописи 5.13. Това се свързва с изпълнението със Святия Дух, действието на Духа, освобождаването на Божия Дух, всичко ви се свързва в едно. Има методика, има принцип. Ако ние ги хванем, ще работят. 100%. Те вече работят. А когато вие го вкусате, няма да искате да го гарантирам. Даже когато почне да правите крачки, ще ви кажете, защо се връщам? То има нещо по-добро, Господ. И мотивацията ви да живеете Божието небе на земята ще нарасне много повече. Второ летописи 5.13. Той е брат Никола, не е тук. Той във времето на изграждане на тези връзки се появи, той го каза. И като тръбяха и пееха като един в един глас. Като тръбяха и пееха като един в един глас. Славословиха Господа с благодарение. И като издигаха глас тръби, кимбали, музикални инструменти и хваляха Господа, защото е благ, защото милостта му е до века. Забележете, тогава думът Господен се изпълни с облак. Ето е рецептата. Ще ви обясня защо. Но след малко. Много дълго ще стане. Аз мисля, че имате много откровения, които вече се съединяват и няма нужда от чак толкова много подробности, но те откриха механизма. Стана подводителство на духа, по същия начин, както Давид създаваше песни подводителство на духа, той се съединяваше, макар и не като новотворение с Бог, имаше тези велики откровения. За царство, за славата, за това, кой е Бог. И дума се изпълни с Божията слава. Тоест, това е препълване със Святия Дух. Разбирате? Преливане със Святия Дух. И свещениците не можеха. Просто в това състояние те не могаха да се движат. Така пише. Те влизаха и не могат да се движат. Защо? Защото реката е... Те, ако бяха нови творения, могаха да се научат да плуват по нея. Още там не могаха да се движат. И това проявление на Божията слава го има сега, брати и сестри. На много места в света става все по-голямо. И някои плуват, други не могат да се движат. Някои плуват, други не могат да се движат. Няма проблем. И нити и други са Божията слава. И те, с които не могат да се движат, това е за оновяване на умалите. Те, с които не могат да се движат, те хората, които знаят за какво става по-скъга, просто не са борети, отпуснете се. Стойте в Божията слава. Рак изцелен, нови органи снабдени, роднини снабдени, ангелите се движат мощно. Хората, когато влязат в това състояние, не искат да излизат, защото е небето на земята. И само канят други да влязат. Когато вкусят славата, какво да приказваме повече? И после я носят. Но в кооперативното действие е по подобие както в гората. Повече хора в един глас,
едно освобождаване на Божието Слово, един дух, създава атмосфера. Разбирате? Така имаме земната атмосфера. Земна атмосфера имаме, защото има много растения, които функционират в един глас. Те функционират чрез Божия дух също, между другото. А на небето излиза малко от сферата на Словото, на опитностите. Хората, които са били там и са слизали горе-долу, брат Ник има свидетелство, брат, за една жена, дето е ходила горе-долу. Има и други, аз имах един човек вкъщи да направим и дойде ето възкресение, какво беше. Просто човек събира желязо, какви неща ни каза. Въпросът беше следното. Всички забляват нещо. Да, сестра? А, не. Има музика. Даже и растенията пеят. Забляза ли сте? Всичко пее. Всичко пее. Има синхронизиране между небето и земята, когато ние започнем да пеем. Ние са свързани с небесния хор. И когато това е най-силният елемент, който ние може да съединим душите си в едно, да стане общ канал. Може да сме отделни извори, но ставаме като един общ канал. Това е смисъл на хвалението. И в този общ канал много рядко става с песни, които са с текст, които са написани така. Нам може някой да ми се съди за това, което казвам, но това е което виждам. Този общ канал става с духовни песни. Песни от духа. Това е най-лесният вариант ние да се синхронизираме. Защото ваше ум няма да пречи. Когато ние пеем песни, духовни песни, Павел каза, изповед със Святия Дух. Как? С духовни химни. Исус пееше, Отец пее, Святия Дух пее. Святия Дух пее в нас. И когато ние го освободим с това разбиране, кой е Отец, какво е? Нищо друго, просто трябва да го пуснем. А ние пеем песни, които не разбираме по еднакъв начин. Някои дори не пеят, защото казват, ами този текст не отговаря на моята вяра. И познайте какво се получава в нас. Е, това се получава. Това е изобщо слава, сила, не става въпрос за тези работи, бити. Става въпрос за и такова нещо. Става въпрос за ако в Божията слава всичко е постоянно константа и ни трябва да се синхронизираме с тази константа, при нас се получава така. А, усетих Святия Дух. А, нещо чух. А, нещо видях. После тук разочарявам. После, какво ще каже мъжа ми? А, какво правят децата? Ние излизаме от синхронизация. Развете, житейските грижи не отвличат и ние заглушаваме се им. А тук сме в някакъв промеждутък. Идеята е ние да бъдем така, да станем една линия. Да станем една линия, ви изчезвате от картината, от формулата. И най-голямата екстра е, че това, което ние полагаме с програмата на Каролин Лин, 20 ден, 63 дни, обновяй на ума, Бог работи в нашите мозъчни клетки. Разбирате, на друго ниво. Ние сме дали съгласие да бъде потопен в реката, съответно не може мозъка да не остане. Волята ни е активирана да каже, да, Господи, променя и даже ума ми. Това, което учише Джон Лег, затова не се разболяваха хората. Той им каза, освободете Божия живот във вашите мозъчни клетки. И никой от тези хора не е страдал от деменция, от Алцхаймер, на 90 години си спомнят всичко. Защото ги беше научил да освобождава Божия живот. Но има нещо по-добро. Да освободим Божията атмосфера. И там вече ще са потопени. Амин. И последния стих и край. Че гладняхте. Понеже няма, може би, да имам толкова шанс, зато е пълним резервуара. Йоан 17:20-24 завършвам. И не само за тях се моля, и за онези, които биха повярвали, Исус, са моли. В мен, чрез тяхното слово, за вашите хора, за които ви сте благовествали, неговата молитва не стига само за учениците. Тя стига за тези, до които реките на живота достигнат. До всички, които сте благовествали. За да повярва света, че ти си ме пратил. И вижте, извинявам се, пак ще го прочита от начало, защото е много важно. Йоан 17:20-24. И не само за тях се моля, а и за онези, които биха повярвали в мен, чрез тяхното слово, да бъдат всички едно, както ти, Отче, си в мен, и аз теб, така и те в нас, едно,
за да повярва света, че ти си ме пратил. Точка. Говори за единството. Говори за кои са моли. И сега обяснява как става единството. И славата. Същата дума, която е проретия в речници. Славата, която беше в храма. Славата, която е в нас. И той каза, славата, която ти ми даде. Аз, Исус, дадох я на тях. На тях. Запетайка. За да бъдат едно. Разбрахте ли? Ето го отговора. Славата. В славата можем да бъдем едно. Затова Исус ни я даде, за да бъдем ние едно, за да познай света, че Исус е този, който е пратил Отец. Така пише. И вижте, не свършва до тука. И славата, която ти ми даде, аз я дал на тях, за да бъдат едно. За да станат едно. Както ние сме едно, аз в тях, ти в мен, за да бъдат какви? Съвършенни. Кога ще бъдем съвършени? Единство. Кога ще бъдем в единство? Кога сме в славата, която Той ни даде. В едно, за да познай света, че ти си ме пратил и си ги възлюбил, както си възлюбил мен. Отче, желая където съм аз да бъдат с мен тези, които си ми дал, за да гледат моята слава, която си ми дал, защото си ме възлюбил преди създаването на света. Края завършва с началото. Бог е любов, Божията слава е Неговата любов. Ние се разтваряме в Неговата любов, която Той определи още преди създанието на света. И тогава ще бъдем в единство. И тя е в нас. И трябва да пуснем да действа. И тогава света ще познае. Поради любовта между нас, която ще бъде разтворена във всяка вид. Не просто на думи, защото царството не състои в думи, а в сила. А силата води до слава. А славата е любовта на Бог. Разтворен Бог във всичко. Абсолютно съвършен и единство. Отец и на Святия Дух и ни в тая слава, в вечността, завинаги сега на тая земя. Бог да ви благослови. Бог да ви благослови. Слава, слава, слава. И сега, когато кажа слава, вие имате друго разбиране. Амин? Когато кажем да чисте дървета, имате друго разбиране. Когато бъдем за реките на живота, имате друго разбиране. И това има смисъл словото, когато мога го приложите. Сега, тая вечер, половината за другата половина тия друго там дълбаят, купаят, минират. Ще освобождаваме ли Божията слава? Разбрахте ли вчера какво ви казах? Освободете се, пуснете всичко. Пуснете Божията слава. Пуснете Божията слава. Бог ни е приготвил инструменти. Там, кимвали, тъпани, каквото и да е, няма значение. Аз не мога да пия. Обаче отивам в гората, казвам, Господи, искам Твоя слава. И почвам да пия духовни песни. Моята жена знае, аз съм пълен двойкаджия по музика. Обаче, това няма никакво значение. Бог ме е поставил тук най-лошия певец да ви каже, че ви може да пиете духовни песни, да се синхронизирате с небето. Щом аз мога, значи ви можете. И аз видях, братя и сестри, такова действие на ангелите през живота си не съм виждал. Такова действие и то се разширява и увеличава. И знаете защо го прави? Към Господи, защо? Защото аз съм избрал да не го задържам за себе си. Аз съм от начало разбрах какво е сърцето на Бог, че Той иска да изцели всеки един. Оттам започнах. И разбрах, че Той е любов. И аз разбрах, че ако имам нещо, не съм защото съм по-специален, защото искам Неговата любов да тече към всички хора. Съпри към всички. И когато ви имаме това отношение, небето излива върху вас. Бог да благослови. И ще излива се повече. Добре, затова имам случите. Добре, последно. Благодаря ви. Станете. Вижте, 12:28. Имам и 2 минути. За мен са много ценни тези 2 минути. Напред го заради мен. Може ли го разбирате сега? Татко, благодаря. Затворете очите си. Разперете клоните си. Разтворете листата си. Вашите корени, къде са, братя и сли? Амин. Вашите кака са корените, вашите ръце са клоните. Листата са вашите пръсти. Когато докоснете,
който вкуси от тях, ще живее, ще има вечен живот. И сега между вас започва да тече река. Започва да наводнява сухите места. Нивото започва да се дига. Започва да се дига. Татко, благодаря ти. Благодаря ти, Святи Дух. Благодаря ти, Отец. Благодаря ти, Исус. Благодаря ти. Живота проби. Смъртта ни е обхвана. Живота победи смъртта. Смъртта помисли, че ще победи с живота, но не успява. Тя никога няма да успее. Защото ти си създателя на живота. Татко, благодаря ти. Ние сме обречени. Обречени сме. Да живеем в твоята слава. Това е нашата атмосфера на Божия Син. Имаме гражданство там. Ние сме твои завинаги. Благодарим ти. Благодарим ти. Не само сила, но и слава. Татко, благодаря ти. Благодаря за активиране на небето сега. Божиите ангели, в името на Исуса Христа, изпълняйте всички заповеди, които излизат от духа на всеки един. В името на Исус, територията се разширява. Територията се разширява. Завзема се. Ето сега от планината. От планината. Реките текат надолу, надолу, надолу. Водопади. Татко, благодаря ти. Благодаря ти. Нищо и никой няма да ни раздели от твоята любов. Нищо и никой няма да ни раздели. Суда басата. Ето да бъдем в единство, Татко, както на небето. Ние сме на небето. И както сме там, така сме и тук на земята. Както Исус, така и ние. Пълно единство. Всички дървета заедно. Татко, благодарим ти. Благодарим ти. Благодарим ти, Исус. Измий от нас всяка нечистота. Измий, Господи. Ние задържаме. Живот Божий. Живот Божий. Живот Божий. Течи. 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 Дъжд небесен, изцелителен дъжд върху твоите люди, Господи. Благодарим ти. Благодарим ти. Защото невидимото е вечно. Благодарим ти. Благодаря съм на Суда. Енда стара на Суда стара на Кирва Седна. Суда на Санда на Хинде. Юра на Синде, Гердера на Месинде. Суда на Санда. Суда на Санда. Благодаря ти, Чанги Божи. Докосват хора в този хотел. Храната са благословени. Небесна храна, Господи, благодарим ти. Благодарим ти за знаците от небето. Ние ги отказваме, са отхвърлени от тях. Ги отхвърлени. Луда басара, на баханда. Имунитета, духовния, душевния и физическия на всеки ден. В името на Исус. До 100% да бъде. Луда басара, на баханда. Басенде, верен си. Изцеляват за кости. В момента ангели Божии служат, очи се отварят и духовни, и физически в името на Исус. Благодарим. Виждаме ангели на снабдяване, финанса благославят. Пълно жал за Твоя слава, в Твоята слава, богатство на Твоята слава. Благодарим Ти, Исус, благодарим Ти, благодарим Ти, благодарим Ти. Ние избираме да обичаме хората. Ние избираме да обичаме хората. Защото това е израз на нашата любов към Тебе. Ако обичаме хора, обичаме. Благодарим. Да стана на вехе, да рада вас, суда да вас сам, да вас е. Алилуя. Алилуя. Благодарим. Слава, слава, слава. Бейте благословени. Да направим пауза. И до вечера. И във вечността продължаваме. Амин. Беше ми удоволствие да ви послужим. Връзка, да, с кого може да има и помощта, така да виждаш, да виждаш.
Така. Виж това канал. Така, като се седи, като един кадър, нормално под. Като се седи, става канал, с който може да тече. Иначе като се обърка, не може. Като образ. Thank you.